Глава 12. Агент Галахър. Високият, около 60 годишен мъж, облечен в панталон цвят каки и консервативна синя риза. Протегна ръка и непринудено се усмихна на Марк, докато се ръкуваха. Аз съм доктор Суифт. С какво мога да ви помогна? Двамата стояха в приемната с коридори от двете страни, където се бе събрала малка група хора, които оживено бърбореха. Имам няколко въпроса за един човек, който някога е работил тук. А Изак Дриско, има ли някое по-уединено място, където бихме могли да поговорим? Марк нямаше търпение да говори с този мъж и да седне на някое място, където щеше да може по-добре да отбелязва реакциите му. С този човек, който някога бе работил с Изак Дриско. А Изак, от години не съм чувал да споменават името му. За кратко доктор Суифт доби смутен вид. Но, да, разбира се. Моля, последвайте ме. Доктор Суифт го заведе в една стая надолу по коридора. Вътре върху едната стена имаше бяла дъска, а на срещуположната се виждаше дълго едностранно пропускливо огледало. Изглежда, това беше нещо като стая за разпити, и когато попита доктор Суифт за това, той потвърди: "Да. Изследователите по отделните проекти използват тази стая, за да наблюдават субекти, отговарящи на въпроси или да следят как се държат един спрямо друг, как реагират на различни неща и така нататък, в зависимост от изследването. Аха, кимна Марк. В училище той бе посещавал занятия по социални науки, което беше много отдавна, но му беше интересно да чуе как точно се извършват изследванията. В единия край на голямата маса в средата на стаята имаше купчи на малки белите тратки. Тук удобно ли е? Попита доктор Суифт, издърпа един от столовете край масата и кимна на госта си да седне на отсрещния. Чудесно е, благодаря, отвърна Марк и се отпусна на стола срещу доктора. Доктор Суифт го изгледа очеквателно, преплитайки пръстите на ръцете си върху масата. Беше едър мъж и ризата му бе опъната върху широките рамене, копчето на корема изглеждаше така, сякаш всеки момент ще се скъса. А Изак Дрискол се пенсионира, да видим, погледна нагоре, очевидно пресмятайки. През 2002- или трета? Да, знам, че е минало доста време. Кимна Марк. За какво става дума, агент? Да не би Изак да има някакви неприятности? Да, съжалявам, че съм вестител на лоши новини. Но преди два дни Айзак Дрискол е бил намерен мъртъв. Доктор Суифт, за няколко минути, остана втренчен в него, явно застинал от изненада. Накрая издиша дълбоко. Намерен мъртъв. Как? Убит? Доктор Суифт смаяно се облещи. Убит, Айзак, как, защо? Все още разследваме случая. За сега не разполагам с отговори. Надявам се, че ще можете да внесете малко яснота за някои неща. Доктор Суифт изпусна още една дълбока въздишка и прокара ръка през черната си коса, прошарена с сиви кичури, драматично посребрена на слепоочията. Мога да опитам. Мина много време, откакто за последен път разговарях с него. С какво точно се занимаваше той тук, в Рейформ? Длъжността му е записана като социален изследовател. Доктор Суифт кимна. Работата му включваше събиране, анализиране и тълкуване на данни. Правителството беше и все още е силно заинтересовано да открие какво може да подпомогне промяната на социалната политика или да подобри настоящата конкретните приложения на програмата зависят от целта на изследването. И повечето от извършваните тук изследвания се финансират от правителството. Да, повечето от тях, макар че някои от изследванията, се финансират от изследователски фондове и със стипендии. Може ли да ми дадете пример за някое конкретно изследване, върху което Айзак е работил, опитвам се да разбера, що за човек е бил той и защо някой би искал да го нарани. Доктор Суифт за миг отмести поглед, и се замисли преди да отговори. Струва ми се, че изследването, което завърши точно преди да се пенсионира, беше посветено на бедността и криминалното поведение, нещо от този род. Не помня конкретни подробности, но мога да проверя и да ви ги изпратя по електронната поща. Това би било страхотно. Благодаря. Марк плъзна по масата визитната си картичка. Доктор Суифт я взе и я пъхна в малкото джобче на ризата си. А какво можете да ми кажете за личния живот на доктор Дрискол? Доктор Суифт свира мене. Общо взето беше симпатичен човек. Малко краен понякога. И може би малко. Непохватен. Усмихна се. Какво друго да кажа? Той беше учен и следовател. Ние, учените, не се славим често с жизнерадостни характери. Той поклати глава и се намръщи. Господи, не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че е мъртъв. Убит, погледна отново към Марк. Нали не мислите, че смъртта му има нещо общо с работата му тук? Съмнявам се, след като се е пенсионирал доста отдавна, но все още опитвам да видя цялостната картина. Доктор Дриско е купил няколко хиляди декара, земя на 30 на километра извън най-близкото населено място. Имате ли някаква представа защо се е пенсионирал и се е преместил да живее на нищото? Доктор Суифт изглеждаше изненадан за миг – после се замисли и въздъхна. Доколкото си спомням, Айзак ставаше все по-песимистичен за хората изобщо, за обществото като цяло. За миг стисна устни. Помня, че неведнъж ми е казвал, че бил готов изцяло да скъса връзките си с хората, че поведението на животните било много по-разумно и по някакъв начин това ще ги запази като биологични видове. Доктор Суифт се засмя, макар че смехът му не прозвуча много весело. Мисля, че той се шегуваше, или просто изпускаше парата. Макар, че трябва да призная, че до някъде съм съгласен с мнението му. Не е трудно да станеш циник, след като дълги години изучаваш опадъка на обществото. Понякога имаш чувството, че нищо не може да се промени. Марк кисело се усмихна. И той до някъде беше съгласен с въпросното мнение. В работата си се беше нагледал на случаи, заради които идеята да скъсаш всякакви връзки с човечеството и да живееш сред дивите животни изглеждаше примамлива. Хората бяха зли и жестоки, порочни и коварни, но в същото време бяха способни на всеотдайност и прояви на дълбока любов и благодарност. Налагаше се Марк често да си го напомня. И всъщност хората често се нуждаеха от други хора, за да проявят човечност. Не беше нужно да си социален изследовател, за да го знаеш. И така, вие смятате, че Айзак Дрискол може би е купил земята, за да се откъсне от обществото. Защото работата му го е накарала да намрази хората като цяло. Доктор Суифт изпусна дълга въздишка и потърка окото си с пръст. Не мога да определя какви точно са били мотивите му. Както вече казах, минало е много време, откакто съм говорил с него. Но не ми звучи невероятно. Марк кимна, пъхна ръка в джоба си и извади малък бележник. Вътре бе сложил разпечатка на застиналата фигура на Лукас, докато чакаше в килията в ареста преди два дни. Разгърна листа и го подаде на доктор Суифт. Познавате ли този мъж? Доктор Суифт изучава снимката няколко минути, преди да поклати глава. Не. Кой е той? Мъж, който в момента живее в имота на Дрискол. Той твърди, че Дрискол му е позволил да остане там, след като родителите му са го изоставили. Ученият отново въздъхна. Това звучи типично за Айзак. Какво искате да кажете? Айзак дейно участваше на доброволни начала в социални програми. Направихме много изследвания на системата за приемни грижи и все още продължаваме. Това беше една от изследователските области, която особено силно безпокоеше Изак. Разбираемо, кимна Марк. Най-тежките случаи, върху които бе работил, включваха деца. Не можеше да се примири с мисълта, че деца трябва да страдат по какъвто и да било начин. Що се отнасяше до Марк, ако някога му бе идвало да върне полицейската си значка, това е било именно в такива моменти. Интересното тук е, че той е позволил на този мъж, агент Галахър, посочи снимката на Лукас да остане да живее в имота му, когато е бил още дете, но никога не е уведомил властите, че е бил изоставен. За миг доктор Суифт се втренчи в снимката на Лукас, преди да погледне Марк в очите. Може би за Айзак да влезеш в системата за приемни грижи е била по-лоша съдба, отколкото да живееш в дивата пустош. Мислите ли, че е възможно да е стигнал чак до там? Доктор Суифт свира мене. Само разсъждавам. Марк кимна и извади друга снимка от бележника. А какво ще кажете за тази жена? Виждали ли сте я някога? Доктор Суифт погледна снимката на жената, която бе намерена мъртва в къщата за гости и смръщи вежди. Накрая поклати глава. Не, доколкото си спомням. Агент Галахър взе снимките от него и ги прибра отново в бележника си, преди да се протегне през масата, и да стисне ръката на доктор Суифт. Благодаря, че ми отделихте от времето си. Моля ви, ако се сетите за нещо друго, което може да хвърли светлина върху това престъпление, обадете ми се. Имейлът ми е на визитната картичка. Ако проявите любезността, да ми изпратите резултатите от последното изследване, върху което е работил доктор Дрискол. Разбира се. Марк понечи да си тръгне, когато забеляза картина, висяща на стената отляво на вратата пристъпи по-близо, за да я разгледа по-добре. Битката при термопилите, поясни доктор Суифт, който се доближи до него и също погледна към картината. Марк се извърна към него. Същата репродукция виси в дома на Айзак Дриско. Доктор Суифт го изгледа с лека усмивка на устните. Всъщност, Айзак е този, който окачи тази тук преди много години. Усмивката му стана по-широка. Боя се, че рядко се дават пари за украса на правителствените сгради то отново се втренчи в картината, а Марки извади бележника си и записа името на битката, колкото можа по-правилно. По-късно щеше да провери в Google, посветена е на смелостта, дори тогава, когато няма никаква надежда и на екипната работа. В това отношение спартанците държат палмата на първенството. Това ли е харесвал Дрискол най-много от тях, сигурно много им се е възхищавал, за да окачи една и съща картина в дома си и в службата си. Въплъщение на това, което той е искал да представлява обществото, макар че ежедневно се е убеждавал, че реалността е съвсем различна. Че си струва да се бориш, дори всички обстоятелства да са против теб. Вероятно, те са били забележителен народ. Марк хвърли последен поглед на картината. Благодаря ви отново, докторе. За нищо, отвърна доктор Суифт, без да откъсва очи от репродукцията с битката пред него не ги отмести и когато Марк се извърна и излезе от стаята. Глава 13. Харпер пусна медальона и той падна върху тениската на Лукас. Сърцето й препускаше. Кожата й бе настръхнала и тя не можеше да преглътне, докато вълните на шока я заливаха една след друга. Как? Исхахри тя. Къде? Поклати глава, опитвайки се да заглуши пищенето, което бе започнало да отеква в ушите й от момента, в който видя снимката в медальона. Това беше колието на майка й, което тя бе носила в деня на смъртта си. Виеше и се свят, зъбите й започнаха да тракат. Лука се обърна, отвори вратата, влезе вътре и я погледна въпросително. Въпреки шока тя забеляза, че още беше бос и се намръщи. Краката му сигурно бяха замръзнали. Последва го вътре, затвори вратата, но не пристъпи в стаята. Облегна пушката на стената, редом с нея. Моля те, кажи ми, заговори тя, този път гласът извучеше по-уверено, въпреки че сърцето й биеше до пръсване. Намерих това украшение в една кола на дъното на каньона. Тогава беше с друга веришка, но тя се скъса. Очите й пробягаха по лицето му. Изражението му беше толкова напрегнато и сериозно, че тя не можа да откъсне поглед от него. Той погледна надолу към медальона върху гърдите си. Ти познаваш ли тези хора? Изглежда, бе дъх, докато я гледаше в тренчено а пръстите му опипваха колието и го потъркваха, сякаш бе правил същото движение стотици пъти преди това и вече му беше станало навик. Да, те бяха моето семейство, прошепна младата жена. Бебето, това съм аз. Челото му се сбърчи, той отвори уста. После я затвори и накрая промълви. Ти, отново се взря в нея, пръстите му стиснаха колието, докато я гледаше, сякаш се опитваше да сравни миниатюрната снимка на бебето в медалиона с зрялата жена, изправена пред него. Ние катастрофирахме с колата, когато бях много малка. Аз някак си съм успяла да се спася от злополуката и са ме намерили, но не и тях. Погледът му за миг обходи лицето й, този път леко смекчен. Разбиращо. Ако искаш, мога да те заведа при тях. Харпърд се олюля назад и се залови за рамката на вратата, за да не падне. Господи не можеше да повярва. Колата! Колата! Той бе намерил колата, мястото на вечния покой на родителите й, което тя неуморно бе търсила, откакто бе пораснала достатъчно, за да броди сама в пустоща. Кимна и сълзите запариха в очите й, но тя ги възпря, не искаше да издава мъката си пред този непознат. Честно казано, с никого не желаеше да сподели мъката си. Питаше се дали изобщо знаеше как да я сподели. Кога? Попита преди колко време ги намери. Преди пет зими. Лукас леко потрепна и прочисти гърлото си. Преди пет години. Поправи се той, сякаш разбрал, че бе отговорил неправилно, още в секундата, в която думите се отрониха от устата му. Само, че, Господи, ако и аз живеех тук, щях да пресмятам времето с зимите, през които съм оцеляла. Но точно сега не можеше да мисли за това, не и след като знаеше, че колата на родителите и се намира толкова близо, че този мъж можеше да я заведе там. При тях, можеш ли да ме заведеш сега? Лукас погледна през прозореца. Не, вече е твърде късно, но мога да те заведа утре. Сега е тъмно и хлъзгаво, а ние трябва да се катерим по надолнище. Да се катерим по надолнище. Харпър понечи да възрази, да го умолява да размисли, но знаеше, че той беше прав. Нощта вече се бе спуснала, температурата бе спаднала, и би било глупаво да се скита сега навън, а ако изчакаха до утрото, рисковете значително щяха да намалеят. И без това бе чакала толкова дълго. Можеше да изчака още една нощ. Може ли да те попитам защо го носиш? Той погледна към медальона върху тъмната си тениска, после вдигна ръце и го отвърза. Запъти се към нея и се спря на няколко крачки. Протегна ръка и го подаде, а тя го взе и го стисна в юмрук. Това е твое. Той не бе отговорил на въпроса й, но в гърлото й бе заседнала буца, затова вместо да го попита отново, тя просто кимна и завърза медальона около шията си. Погледът му се задържа върху колието, а в очите му бе стаяна тъга. Той току-що се бе отказал от нещо, което имаше огромна стойност за него, осъзна тя. Беше му струвало много да й го даде, не като материална стойност, а нещо много по-важно за него. Емоционална връзка, какъвто и да беше отговорът на този въпрос, той все пак и бе дал медальона. Благодаря ти, прошепна младата жена и сложи длан върху сребърния диск. Малкото парче метал все още беше топло от тялото му. Как си го намерил? Какво си правил тогава? Нещо се мярна върху лицето му, но той бързо се овладя. Просто го видях един ден. Слънцето грееше върху метала и той ме повика. За миг доби смутен вид, като че ли не бе казал това, което искаше, макар че тя го разбра. Блестящият метал беше привлякал погледа му. Разбирам. Кимна, за да го увери, че наистина е така. После въздъхна. Ами радвам се. Искам да кажа, за мен е голям късмет, че те срещнах. И, ами, той бе носил нейна снимка около шията си през последните пет години. Мисълта я караше да се чувства. Не знаеше какво точно изпитваше, но усещането не беше неприятно сякаш той бе защитавал семейството и за нея. Винаги заедно, никога разделени. Лукас я наблюдава още малко, после се обърна. Отиде до печката с дърва и сложи вътре няколко цепеници. Чак тогава Харпър огледа стаята. Покрай стената в дясно от нея бяха подредени четири метални легла. Макар че три от тях нямаха матраци, чершафи или одеяла. Четвъртото очевидно беше леглото, на което Лукас спеше – върху матрака бе заслано тъмно-сиво, вълнено одеяло и имаше само една възглавница. Те й напомняха на затворническите легла, които бе виждала във филмите, и тя се намръщи. И други хора ли живеят тук? Попита и кимна към леглата. Той беше клекнал пред печката и разръчкваше цепениците с дълга пръчка. Извърна се и погледна празните койки. Това е трябвало да бъде хижа в летен лагер, но на някого му свършили парите или нещо подобно била е празна, когато Дрискол се заселил да живее на тази земя. Замълча за миг. Поне така ми каза той. Това е всичко, което знам. Харпър наклони глава. Той се бе изразил някак странно. Мислиш ли, че е излъгал? Лукас се изправи, вратата на печката се затвори с глухо изтракване. Не знам. Харпър отвори уста, за да го попита още нещо, но не беше сигурна какво. Просто, начинът, по който изрече поне така ми каза той – и тонът му е наведоха на мисълта, че той, най-общо казано, се съмняваше в искренността на Дриско. А това събуди любопитството й. Ти не си следовател, Харпър. Престани да се държиш като такъв. Добре, ами аз просто. Тя отвори вратата, арктическият въздух, който я посрещна, я накара да потрепери. Ще дойда утре сутринта. Колко рано? С първите слънчеви лъчи. С първите слънчеви лъчи. Добре. Грабна пушката, и се извърна още веднъж, преди да затвори вратата зад гърба си. Ще донеса кафе. Веждите му се смръщиха и младата жена внезапно се почувства глупаво. Пиеш ли кафе? Разбира се. Тя замълча за секунда. Добре. Излезе на верандата, хлопна вратата и за миг затвори очи, чувствайки се като пълен идиот. Но той щеше да я заведе до мястото, където родителите й почиваха. Мястото на онази отдавнашна катастрофа която бе откраднала живота, който й бе отреден. Кожата й настръхна от нерви и тя вдъхна дълбоко студения въздух, докато се качваше в пикапа. Завъртя ключа в стартера. Нищо. Отново опита и отново. Нищо. По дяволите изпъшка. Тя се озърна и забеляза, че в бързината да се изправи пред Лукас, не само едва не бе убила малките лисичета, но навярно бе забравила вратата на пикапа леко открехната и лампата в колата бе останала включена. Акумулаторът и беше стар и трябваше да бъде сменен, но тя все отлагаше, защото не можеше да си позволи нов. И сега той се бе изтощил. Страхотно, Харпер. мамка му. мамка му. мамка му. Остана да седи няколко минути, обмисляйки възможностите си. За да запали пикапът, трябваше да се бута, но вече беше прекалено късно, за да се обажда на когото и да било. И без това, смяташе да се върне в хижата на Лукас още на зазоряване така че просто щеше да преспи в пикапа. Беше добре запозната с суровите условия. Това на практика беше описание на работата й. Макар, че имаше нужда от одеяло, нещо повече от якето, за да се предпази от свирепия нощен студ. Въздъхна, примирявайки се с мисълта, че се налага отново да почука на вратата на Лукас. Нагази в снега, следвайки неговите стъпки, но преди да почука, той отвори вратата. Очевидно я бе видял да идва през предния прозорец. Здрасти! Харпер се опита да се усмихне, но знаеше, че усмивката й не се получи. Посочи към пикапа. Изтощен акумулатор. Не е кой знае какво, но имаш ли излишно одеяло, което да ми дадеш на заем. Той погледна първо към пикапа зад нея, после се взря в лицето й. Ще спиш там? Да, в пикапа. Няма проблем. И без това съм свикнала да спя, седнала, така че. Думите й заглъхнаха нямаше намерение да казва това. Прокашля се. Той отново я изгледа продължително по онзи начин, който я накара да се почувства като извънземна, когато в действителност той бе странният. Нали така? Той се обърна, отиде бавно до леглото, сграбче одеялото, с което очевидно се завиваше и се върна при нея. Подаде и го. О, не мога да взема единственото ти одеяло. Той повдигна вежда и отново я погледна. Защо? Защо? Хе, ме, ами, ще ти бъде студено. Аз съм добре. Имам печка. Тя все още се чувстваше малко виновна, но не чак толкова, че да се остави да умре от студ в пикала насред гората. Добре, благодаря тогава. Ще се видим на разсъмване. Слезе забързано по стъпалата и се върна в пикапа, където се завис одеялото. Миришеше на него. На, Харпер наклони глава напред и помириса дебелата груба тъкан, планински въздух и мъжка кожа. Не, това звучеше като скапана реклама на дезодорант. Отново помири се одеялото, този път вдишвайки дълбоко. Миришеше, приятно и в стомаха и запърхаха пеперуди. Не на сапун, бор или на някой от онези аромати, с които тя обикновено описваше как ухаят мъжете. Одеялото беше чисто и тя се зарадва, защото първоначално се бе усъмнила в хигиената на Лукас – което сега може би изглеждаше грубо и обидно, макар само да си го бе помислила, но уханието му беше естествено чисто. Сякаш се бе къпал в бистър поток и бе оставил тялото си да изсъхне на слънцето. О, Господи, престани! Харпър отдръпна одеялото от носа си и се облегна на седалката. Нищо чудно, че не спя добре. Проклетият ми мозък винаги е буден. Освен това замръзваше. Загърна се по-плътно с одеялото, зъбите й започнаха да гракат. Върхът на носа й беше студен като ледено купче. Замисли се отново за онези лисичета в бърлогата, върху които бе минала. Сърцето й замря, като си представи колко ли им е студено на тези безпомощни малки отца, затрупани със сняг, след полепнал по козината им. Дали майка им се бе върнала? Харпър слезе от пикапа и отиде при бърлогата в подножието на могъщото борово дърво. Включи фенерчето на телефона, и го насочи така, че да не свети право към лисичата дубка, но да може да види малките създания вътре. Оттам се чу тихо ръмжене и тя инстинктивно отстъпи крачка назад, но проточи шия напред. Вътре в бърлогата майка им ги кърмеше и леко се озъби, предупреждение да не приближава повече. Няма, прошепна младата жена. Вие сте в безопасност. Харпер хвърли един последен поглед към тях, облегчена, че са сухи и закътани, после изключи фенерчето и си тръгна. Тя не можа да сдържи сълзите, които рукнаха по лицето й. Не знаеше защо емоцията я е бе връхлетяла толкова бързо, но това беше факт. Стоеше там и плачеше тихо в снега, докато тъмнината на нощта я обгръщаше. Чувстваше се толкова, безкрайно самотна. Ако искаш, можеш да спиш вътре. Тя рязко се извъртя към посоката на гласа му и отново включи фенерчето. Той примижа, затова тя сведе телефона, избърса сълзите от страните си, засрамена, че са я заварили да плаче край една лисича бърлога. Засрамена, че изобщо плаче. Как бе успял да се прокрадне толкова безшумно до нея? Тя се е върнала. Рече тихо Харпър. Наклони главата към дупката. Майката. За миг той остана мълчалив. Добре. Младата жена отново потрепери и Лука кимна към пикапа. Вземи пушката си и ела да спиш вътре. С тези думи той се обърна и се отправи обратно към хижата, но остави вратата отворена. Отвътре стаята изглеждаше топла. Топла и осветена от една свещ. Уютна. Харпър грабна одеялото и стисна усни, докато преценяваше дали да вземе пушката. Струваше и се грубо да я внася в хижата, след като той великодушно и бе предложил топло място, където да спи, въпреки че не беше длъжен. Но, ами той все още беше непознат, Дива котка и човек, към когото проявяваха интерес в разследване за убийство. Да не споменаваме, че много лоши неща се бяха случили в този свят на момичетата, защото се бяха притеснявали да не бъдат груби. Взе оръжието, изкачи предните стъпала и затвори вратата зад себе си. Благодаря ти, аз, Хеме, дори няма да усетиш, че съм тук. Той я е погледна объркано. Но аз знам, че си тук. Просто искам да кажа, че няма да те притеснявам огледа трите празни легла, но никой нямаше матрак, а да спи върху голия метал, изобщо не се струваше привлекателно, затова седна на пода, облегна се на стената и остави пушката до себе си. Зави се отново с одеялото и престорено се прозина, за да му даде знак, че се е устроила удобно. Това е много мило от твоя страна. Рече, ако мога по някакъв начин да ти се отплатя за любезността, само ми кажи можеше да се закълне, че устните му леко се повдигнаха, но той се обърна и легна на леглото си с гръб към нея. Ще е добре, ако не ме застреляш, докато спя, каза без да се обръща, и Харпър можеше да се закълне, че долови усмивка в гласа му. Да не би да се майтапеше с нея, идеята е с Лиса, но в същото време изпита удоволствие. Обещавам, че няма. Увери го тя и долови усмивката в собствения си глас, преди да осъзнае, че се усмихва. Рамото му леко помръдна, но той не отговори. И след миг тя затвори очи, наслаждавайки се на топлината, която я обгръщаше. Вече нямаше и следа от треперенето й. Чувстваше се удобно, но знаеше, че няма да заспи. По принцип, имаше проблеми с съня, така че беше малко вероятно да заспи, облегната до стената, в компанията на непознат на 20 крачки от нея. Да, въпреки грубата хижа и оскъдните мебели, тя се чувстваше удобно. Дали беше заради огъня или мъжа, или заради дълбоката тишина на заобикалящата ги гора. Затова ли изпитваше такъв покой, винаги заедно, никога разделени? Не, нямаше да заспи, но беше благодарна на Бог, че е топло и уютно. А и до разсъмване оставаха още само няколко часа. Глава 14. Снежни гирлянди, къдрещи се от порива на вятъра, танцуваха над замръзналото поле. Джак пристъпи през тях, промъквайки се около заровените каманаци и дубките, които познаваше. Къщата на Дрискол се появи пред погледа му. От комина се виеше дим и Джак ускори крачка, докато се движеше забързано през снежната пелена. Не обичаше да посещава Дрискол. Правеше го колкото бе възможно по-рядко, но имаше някои неща, без които не можеше сега, след като зимата бе дошла. Особено кибрид. Вече можеше да готви – но предпочиташе да не го прави. Когато сготвеше храната, не усещаше вкуса на живота. Спомняше си как неговата бака говореше за витамини и минерали и може би те бяха същото нещо. Сега, когато почти не изговаряше думите, Джак се бе научил, че картините в главата му по-добре обясняваха нещата. Представяше си витамините и минералите като малки животворни зранца, с които са изпълнени живите същества. И когато ги ядеш, можеш да вкусиш всички неща, които животното е погълнало. Неговият живот се вливаше в теб и по този начин продължаваше. Животът беше един кръговрат, който никога не спираше. Но не искаше да посреща зимата без топлината на огъня, макар че сега имаше покрив над главата, одеяло и тялото на пъп да го топли. Топлината си заслужаваше да вървиш, заслужаваше няколкото минути с дриско. Въпреки това, Джак не го харесваше. Изпитваше някакво студено, лепкаво усещане, когато беше близо до него. Ненавиждаше на лудничавия блясък в очите на Дрискол и начина, по който следеше всяко негово движение. Джак се бе научил да познава кога наблизо има хищник не само по изпукването на клонче под краката му, но и по миризмата на козината му, когато приближаваше. Усещаше го по тревожния трепет, обхванал душата му, по настръхналите косми на врата, когато нещо опасно го преследваше, изпитваше същото усещане, когато беше близо до Дрискол. Мъжът не бе направил нищо, освен да разменя продукти с него. Въпреки това, онова чувство не го напускаше. Джак предполагаше, че Дрискол се е здобил с тях в града с лъжи и подлост, но не искаше много да се замисля за това. Неговата бака веднъж му бе обяснила, че хората правят това, което се налага за да оцелеят по време на войните. А той имаше нужда от кибрите ни клечки. Това беше всичко. Джак беше извел навън Пъп при първите лъчи на зората и когато потегли към хижата на Дрискол, той още не се бе върнал, затова сега беше сам. И без това предпочиташе да е сам, когато ходеше при Дрискол. Пъп му беше предан и лоялен и Джак ни най-малко не се страхуваше от него, но нямаше представа какво би могъл да причини на непознат. Особено на такъв, който вони на хищник като Дрискол малкото пъти, когато бе чувал кола по пътя или стъпки на хора, бродещи из дивата местност, която го заобикаляше, Джак се бе насочвал в противоположната посока и бързо се бе отдалечавал, безшумен като вълк, безшумен като пъп. Предполагаше, че това му поведение бе научило пъп да се страхува от други човешки същества, освен Джак. А и не знаеше как ще реагира Дриско, когато види огромния вълк да го приближава независимо дали беше симпатичен или не. Дрискол отвори вратата, преди Джак да почука, като че ли го бе наблюдавал, което накара малките косъмчета на тила му да настръхнат. Джак, как си, влизай. Стопли се. Джак пристъпи в малката стая, както винаги мислейки, колко силно иска да си тръгне веднага след като бе пристигнал. Зарови ръка в турбата, която бе ушил от две заешки кожи, съединени с дълги стръкове дебела трева не беше много надежна и не можеше да издържи по-тежък товар, но му вършеше работа и изработването и бе запълнило цели три дни от ежедневието му. Джак извади рибата натъпкана със сняг и овита в друга кожа. Беше уловил същата сутрин, като проби с голям камък дупка в заледената вода и провеси няколко късчета заешко месо за примамка. Заниманието му беше отнело цялата сутрин, но беше уловил четири риби. Две за размяна – Една за него и една за Пъп. Когато вдигна глава, хитрите очи на Дрискол се стрелкаха между рибата и турбата, а малка усмивка бе повдигнала ъгълчетата на тънките му устни. Работил си доста усилено. Разбрал си как да оцеляваш с това, което ти е под ръка. Какъв избор имам? Рече Джак, докато войната свърши. Да. Какво искаш да получиш в замяна? Клечки кибрит. Ах! въздъхна той. Кибритът е ценна стока. Ценна стока умът му трескаво за препуска, опитвайки се да разбере значението на думите. Помнеше думата ценно, важно. Кибритът беше важно нещо. Стоката беше нещо. Важно нещо. Да, да, наистина беше. Джак го знаеше по-добре от всеки друг. Какво беше по-ценно от животворната топлина? Мога да ти донеса още риба. Колко още? Дриско прокара пръсти от страни по край устата си и надолу по брадата, докато се взираше в Джак, по начин, който накара всичките му мускули да се напрегнат. Донеси ми чифт бутуши. Тези, които нося са стари и стъркани, ще ми се да имам нещо по-топло и подплатено с кожа. Бутуши. Джак сведе очи към бутушите, които сам си бе направил от парчета от старите му бутуши и животински кожи, които бе съшил с дълги стръкове трева. Вършеха работа и пазеха краката му топли, но едва ли бяха нещо, което да размени. Погледна към бутушите на Дриско. Изглеждаха му съвсем здрави. Джак би искал да има такива бутуши, вместо тези, които бе изработил с подръчни средства, бутуши, които често се разпадаха, винаги се налагаше да поправя нещо или се изхлузваха от крака му, когато нагазеше в някоя по-дълбока снежна пряспа. Ако ми донесеш чифт бутуши, които да одобря, ще ти дам две котии кибрид. Сърцето на Джак заби по-бързо. Две котии. Щяха да му стигнат да изкара цялата зима и малко от пролетта щеше да измисли по-добър начин да ме изтори бутуши. Умът му започна да жужи като песен на штурци, докато мислеше за всички предмети, които можеха да му послужат по-добре от досегашните, които използваше. Имаше джобен нож, с който да пробива дубките, но не беше много удачно да използва трева като конец. Тя изсъхваше и се късаше. Винаги трябваше да шия парчетата, които се разшиваха. Добре, каза момчето, преди да се разобеди. Най-лошото, което можеше да се случи, беше Дрискол да не хареса работата му и да не му даде кибрита. Мъжът изглеждаше доволен. Добро момче, ела с мен и аз ще ти дам пет кибритени клечки за рибата. Джак се забави за секунда, преди да последва Дрискол в стаята, съседна на предната, където предположи, че мъжът спеше. Остана на прага, докато Дрискол отиде до скрина, отвори горното чекмедже и отброи пет кибритени клечки. Той се опита да го закрие с тялото си, но когато се отмести малко, Джак можа да види, че вътре имаше две редици с големи кибритени котии. Разполагаше с достатъчно кибрит, за да изкара 10 зими. Джак се опита да потисне надигащия се гняв. Те бяха кибрити на Дрискол и той имаше късмет, че мъжът му даваше пет клечки за размяна. Отмести поглед от затвореното чекмедже към картината, висяща над скрина. На нея бяха изобразени мъже, които се биеха и Джак за минута остана взрян в нея. Когато живееше с Бака, бе играл на война с играчките си войници, но мъжете на картината бяха облечени в странни дрехи, които не приличаха на военните одежди, които неговите фигурки носеха. Битката при термопилите, каза Дрискол, спря до него на прага и погледна към картината. Една от най-прочутите битки на всички времена. Спартанците се отбранявали от завоевателите термопилите, планина с огромно стратегическо значение. Три дни само с са 100 войни. Дрискол беше казал няколко думи, които Джак не знаеше, искаше да повтори, да ги запомни, но в същото време искаше по-скоро да си тръгне. Спартанците, Джак погледна към Дрискол и видя, че очите му блестят, сякаш всеки миг ще заплаче. Но щастливи сълзи. Може би обичаше битките. Може би харесваше войната. Може би му се нравеше да живее по този начин. Може би тък му заради това... Джак се чувстваше толкова странно през цялото време, когато беше близо до него. Младежът отстъпи две стъпки, увеличавайки разстоянието помежду им. Дриско, изглежда, не забеляза, докато клатеше глава нагоре-надолу. Най-великите войни в историята, рече той, те са били отгледани за битка, подлагани на изпитания, за да е сигурно, че това са мъже, които никога няма да се откажат, въпреки най-неблагоприятните обстоятелства. Твърди се, че спартанският воин не се е обучавал само по време на война. Дрискол се засмя, а Джак се усмихна сковано, макар че всъщност не разбра шегата. Но знаеш ли, оцеляването е най-великото обучение. Необяснимо е какво тласка мъжа да продължава да се бори, въпреки препятствията пред него, въпреки крайно лошите условия или невъзможните подвизи. Точно това нещо създава най-страховитите войни. Един силен, ловък мъж може да се научи да си служи с оръжие, но само изключителният воин никога не се предава. Никога. Джак отстъпи още няколко крачки назад в голямата стая и дриско го последва, с все още бляскащи очи. Ние трябва да изучаваме историята, за да изковем бъдещето. Древните хора са разбирали войната много по-добре от нас. Те. Те за кратко размаха ръце, сякаш се опитваше да сграбчи правилните думи от въздуха. Очите му срещнаха тези на Джак те са разбирали, че саможертвата винаги трябва да се прави заради всеобщото благо на обществото. Знае ли са, че без саможертва човечеството ще затъне в алчност и разруха? Отделната личност никога не е толкова важна, колкото цялото общество. Именно това ни е издигнало до тук. Разбираш ли? Не, Джак не разбираше. Въобще не разбираше. Но кимаше, за да изглежда, че е разбрал за какво говори Дрискол. Мислеше, че това навярно беше за войната. Дриско знаеше много повече от него за това какво се случваше в града, в САЩ. В... Това беше всичко, което Джак знаеше за света, освен че земята беше кръгла и хората говореха на различни езици, ако пътуваш достатъчно надалече, за да ги срещнеш. Хората са толкова лоши, Джак, толкова лоши, себелюбиви и неморални. Те не се учат. Никога не се учат и всички ние плащаме за техните грешки. Джак го зяпна същисано. Вярно ли беше? Наистина ли хората бяха толкова лоши? Някои бяха, той знаеше това, хора бяха отвлекли неговата бака. Хора се бяха опитали да го убият. Пак те го бяха заставили да живее в дън горите съвсем сам. Но някои бяха добри, нали? Неговата бака беше добра. Тя през цялото време се бе преструвала, че не го харесва, но той беше сигурен, че не беше вярно. Тя се бе грижила за него и го бе научила на много неща. Гордееше се с него, когато той успяваше добре да свърши някоя и друга работа. Беше му дала книги, думи и числа, и оранжеви питиета, които правеха смешни мехурчета. Но сега той бе объркан и искаше да си тръгне. Добре, ще се върна с бутушите. Дрискол примигна, погледът му се зарея над главата на Джак, веждите му се сбърчиха. Какво? Тръсна глава. Да, бутуши. Добре, да, донеси ми чифт бутуши. Аз ще ти дам котия с кибрид. Две котии, поправи го Джак. Ти каза, че ще ми дадеш две котии. Дрискол махна небрежно с ръка, сякаш нямаше значение дали котиите ще бъдат една или две. Но не би могъл да има предвид това. Разликата между изобилие или недостиг на кибрид беше живот или смърт. Две котии. Да, добре. Джак кимна и тръгна към вратата. Довиждане, рече той, като пристъпи навън в снега извърна лице, дребника с четалет, бодяха бузата му. Беше се извил силен вятър. Трябваше да попита Дрискол дали може да остане още малко, вместо да извърви целия път до дома си. Лицето вече го болеше, а бутушите щяха всеки миг да се разпаднат, усещаше го с всяка крачка. Макар, че не искаше Дрискол да го узнае, защото можеше да се откаже от размяната. А и без друго, още когато мисълта да остане изникна в главата му, тревожният трепет му нашепна да си тръгне и Джак побърза да се отдалечи колкото може повече от тази къща. По-далече от Дрискол и неговия трескав поглед. По-далече от този човек, който го караше да се чувства като плячка, макар да не знаеше защо. Глава 15. Момичето, наречено Харпър, хъркаше. Шумно. Лукас я наблюдаваше, докато седеше на пода му, склюмнала глава и широко отворена уста. Той се възползва от момента да я гледа, без тя да знае, необезпокоявано плъзгайки очи по нея. Това си ти помисли си. Сякаш пчела жужеше в гърдите му. Тя беше бебето от снимката, която толкова дълго беше носил около врата си. Заради това ли притихналите шепоти се разбуждаха, когато тя беше наблизо, за това ли имаше чувството, че я познава, протегна се по навик към медальона и ръката му се отпусна. Празна. Продължи да се взира. Тя беше малкото усмихнато момиченце с розовата панделка в кестенявите кадрици. Как беше възможно? Това го шокира. Макар че толкова много неща го шокираха. И защо не? Прониза го чувство на тъга и отчаяние. Но той побърза да го потуши. За сега, докато тя беше тук, момичето го правеше скуклив. Или не, не скуклив, беше тъкмо обратното. Кое е обратното на скуклив? Тя го правеше кротък караше го да иска да спре, да чака и да наблюдава, докато успее да я разбере. Кротък не беше точната дума и той се замисли за това, докато обличаше кожуха, опитвайки се да бъде по-шумен, за да я събуди. Тя изхърка още веднъж, което едва не го накара да се усмихне, но беше прекалено напрегнат. Извърна се за миг, но не издържа и пак се обърна. Искаше да я гледа. Тя беше красива, но дали можеше да й вярва? Разтри главата си жената с червената коса, която му бе съблякла дрехите и го бе целунала по устата, също беше красива. Не толкова красива като момичето с потеклата лига, докато спеше на пода му, но все пак красива. Но както и да е, те бяха различни, нали? Той познаваше тази жена. Наистина ли я познаваше? Имаше чувството, че е така. Кичур от тъмната й коса бе паднал върху лицето й. Цветът беше като на кестени, огрени от слънцето тъмно кестеняв и блестящ. Ръката го засърбя да го отметне, да прокара пръсти през него, за да разбере дали е толкова копринено мек, както изглеждаше. Да го докосне, да го помирише. Очите и сега бяха затворени, но той можеше да си ги представи как се отварят и се взират в него така, сякаш тя не знаеше какво да очаква от него. Какво си мислеше? Какво си мислеше, когато го погледнеше? Животно или човек? Нещо, от което да се страхува. Да, той знаеше отговора, иначе тя нямаше да вземе пушката с себе си. Лукас безшумно я приближи, безшумно като вълк. Опита се да улови мириса от мястото си. Ето, затвори очи, вдъхна го, задържа го. Тази сутрин миришеше повече на земя, сякаш бе изтръгнал от корен цвете, бе го смачкал между пръстите си, а после го бе поднесъл към носа си и миризмите на всичките му части се бяха примесили сладко и несладко. Не намираше думи, с които да опише аромата й, само картини, усещания, подмолни шепоти. Но мирисът и му въздействаше. Караше тялото му да реагира да я желае. Лукас се втренчи по-отблизо, внимателно. Изучаващо. Устата й беше широка, горната устна беше по-тънка, отколкото долната, а когато бяха разтворени, както в момента. Можеше да види двата и горни зъба. Седефено бели, гладки когато за пръв път я бе видял, си бе помислил, че прилича на сърна, свежа и млада, големите и кафяви очи примигваха любопитно на среща му. Никога не бе виждал по-красиво създание, нито дори по здрач, когато лъчите на слънцето обагряха с кървави от блясъци небето и се спускаха, за да целунат земята. Тя се раздвижи в съня си и той бързо и тихо отстъпи назад, но тя не се събуди. Той почти не беше мигнал, толкова силно усещаше присъствието и под покрива си, че не можеше да усмири мислите си. Може би тя не беше толкова изплашена от него, както си бе помислил, що можеше да спи така непробудно. Тя изхърка отново и се килна напред. В този миг устните му се извиха в истинска усмивка, която се почувства някак странно върху тях. Лукас вдигна ръка, за да я усети, пръстите му обходиха извивката на устата му. Той не искаше тя да остава тук. Искаше да си тръгне, за да престане да се пита за всичко и да чувства неща, които не знаеше къде да дене. Нуждаеше се от време да помисли, да реши какво ще прави сега, след като Дрискол беше мъртъв и връзката му с външния свят беше прекъсната. Трябваше за много неща да реши какво ще прави и нямаше понятие откъде да започне. Припомни си предишната нощ, когато бе погледнал през прозореца си, и я бе видял да плаче близо до бърлогата на новородените лисичета. Отначало си помисли, че страда, задето майка им не се бе върнала, но когато бе разбрал, че заради това, че майка им беше там, за да ги стопли, подсуши и нахрани, бе почувствал как нещо стегна гърдите му, болка, каквато не бе изпитвал преди. Тя също бе изгубила майка си. Сега вече го знаеше. Това си ти, отново си помисли. Ти. Наблюдавай още минута-две, опитвайки се да измисли най-добрия начин да я събуди, след като шумът не бе свършил работа. Дали да я разтърси, за да я събуди, или тя щеше да го застреля с пушката си, би могла да опита, но той можеше за секунда да я е надвие, независимо дали имаше оръжие или не. И тя би трябвало да го знае. При тази мисъл в съзнанието му се оформи картина. Тялото му се надвесва над нейното. Докато тя го гледа с ококорените си, кафяви като насърна очи и кожата му пламна и му се зави свят. Не се движи, чакай. Тя го смущаваше така, както го смущаваха всички хора, дори повече. Той не разбираше начина по който говореше, нито израженията й, които всеки миг семеняха без предупреждение. Не проумяваше как в един миг можеше да се смее толкова непринудено а в следващия очите и да се изпълват със сълзи. През половината от времето не можеше да следи какво казва, защото тя прескачаше от тема на тема толкова бързо поради причини, които не му бяха ясни. Той я познаваше до някъде, но тя беше загадка. Дали другите жени се държаха по този начин, или само тя? Лукас не знаеше, но знаеше едно. Харесваше му как изглежда тя. Харесваше лицето и тялото й, косата й. Харесваше му начинът, по който се движеше и как миришеше, особено това – плътно, богато и сладко. На нещо, което го караше да купне, да зарови нос в него, да го остави да изпълни мозъка му. То му говореше, запита се каква ли е на вкус и при мисълта мускулите му се напрегнаха, така че се почувства неудобно, но в същото време му беше приятно. Когато ходи в града, бе видял няколко други жени, а и беше виждал много жени с червена коса но в мига, в който зърна Харпър, той се бе почувствал различно. Сякаш в него бе запален огън, сините му пламъци ближеха костите му и ги стопяваха. Чувството беше толкова силно, че ако правилата на природата въжаха и за хората, той щеше да я обяви за своя още в онази минута да се бие с другите мъжкари за нея. И да спечели. Щеше да направи всичко, което беше необходимо, за да я нарече своя. Тя е моята избраница, искаше да заяви на другите самци истинската. Но знаеше, че имаше нещо повече от това. Макар, че инстинктите му, онези, които се бяха изострили толкова много, че той беше повече животно, отколкото човек, бяха силни и жадни. Защото инстинктите му бяха помогнали да оцелее, да ги отпъди, бе равносилно на това да се предаде. А той не бе свикнал, нито беше готов за това. Нямаше представа какви са правилата в града, нито как да живее съгласно тях, нито дори дали го искаше. Това беше хубавото на природата. Имаше ред. Зачуди се дали хората също имат такъв ред и си помисли, че навярно нямат. Поне това момиче изглежда нямаше. Харпър, запита се какво биха казали другите хора, ако знаеха какво си мисли за нея, че искаше да се чифто с нея. Не само веднъж, а отново и отново, докато се почувства пълен и задоволен, както когато открадна пита от пчелите. И се натъпка с златист мед, устните му бяха сладки, а пръстите лепнеха. Дали щяха да го нарекат звяр, или и другите мъже изпитваха същите желания? Дали другите мъже, тези, които живееха сред цивилизацията, си представяха как се чифтосват с жената, която искат да обявят за своя? Ярки, ясни картини, които изпълват умовете им и възбуждат телата им, това нормално ли беше, но не го беше грижа за това онези чувства бяха част от подмолните шепоти. Миризмите, които идваха от нея към него, и после се връщаха обратно. А и мислите си бяха негови. Те принадлежаха само на него. Това беше единственото, което не му бяха откраднали. Изкашля се шумно и големите й очи бавно се отвориха. Тя примигна за миг, после се изправи, отметна косата от лицето си и избърса лигата от долната си устна. О, аз сигурно съм задрямала. Само, за секунда очите й бързо се отклониха, сякаш знаеше, че лъже. Онази усмивка отново се появи и тя се надигна, а той се извърна, като сграбчи турбата си. «Има ли къде, а, да се измия?» – попита тя. Лукас се приближи към нея, пристъпвайки от крак на крак. Отзад има душ и всичко, което може да ти е нужно. Отзад тя погледна през прозореца, после отново срещна очите му, казвайки му с изражението си, че той определено не й даваше това, което може да й е нужно. Лукас се засрами. По шията му плътна червенина, но той кимна. На водната помпа е окачена кофа. Той знаеше, че тя бе свикнала с баня в къщата. И той някога бе използвал такава. Беше много отдавна. Сега почти не помнеше какво бе това топла вода. Искаше му се да може да й даде топла вода. Очите й се ококориха, но раменете й се изпънаха тогава аз просто ще се освежа отзад. Страните й порозовяха, което накара мускулите на корема му да се стегнат. Тя за последен път го изгледа с големите си очи, обърна се, сграбчи пушката си и изкочи през входната врата. Той проследи с поглед как вратата се захлопна зад нея, взе малката турба, която бе приготвил и също излезе навън. След няколко минути тя се появи зад ъгъла с вдигната нагоре коса изглеждаше красива на бледата утринна светлина, едновременно свежа и разрошена. Кръвта му отново затанцува странни танци във вените му, рукна забързано, после се забави, замъглявайки мозъка му. Лука се обърна с гръб към нея и закрачи напред. Тя можеше да го последва или не. Той чу как се отваря и затваря вратата на пикапа й и, и забързаните изтъпки. Тя погледна ножа, привързан към бедрото му. Неприятности ли очакваш, не. Тихо отвърна той. Очаквам вечеря. Щом днес ще излизам, искам да донеса нещо за ядене. О, добре. Да, разбира се, кимна тя. Значи само го използваш, за да замълча продължително преди да довърши. Да осигуриш вечерята. Лукас присви очи напред, сет не ги извърна към нея. Върху лицето й бе изписано изражението на човек, имащ камъче в обувката – и това го накара да се почувства по същия начин. Тя не го харесваше, смяташе го за различен, странен. Това не му се нравеше. Но вината не беше нейна. Той беше различен и странен и в душата му се отвори празнота, разширяваща се като голяма черна дупка. Да, той беше различен, ала това не беше най-лошото. Двамата излязоха от гората от към другия край на къщата му и откритото пространство се ширна пред тях, небето се къпеше в сребристо и меднозлатисто сияние. Видът на ранното утрин, но небе го успокояваше и той успя да отклони мислите си от празнотата, която завинаги щеше да бъде част от това, което беше. Можеше да я ненавижда. И той го правеше. Ала не можеше да я промени. Между другото, благодаря ти, сигурна съм, че имаш други занимания. Особено като се има предвид времето. Наистина го оценявам. Думите на Харпър го изтръгнаха от мислите му и той кимна. Нямаше кой знае каква работа. Имаше запаси от храна за зимата, които би могъл да използва, ако се наложеше. Още преди много зими беше научил колко важно е това за оцеляването и сега знаеше какво да прави много преди първият сняг да падне. Сега всичко, което му оставаше, беше да седи и да се тревожи за бъдещето си. Можеше да го прави както навън, така и седнал сам пред огъня в хижата макар че много скоро кибритът му щеше да свърши, а още не бе измислил как ще се справи с това. Така както се справяше и преди да имаш. Ако искаше, можеше да отиде в дома на Дрискол и да открадне кибрита, който му беше нужен. Но не го бе направил. Никога повече не желаеше да стъпва в онази хижа, дори и за да се здобие с кибрит. Колко далече е колата, попита тя, изравнявайки се с него. Лукас внезапно забеляза, че не бе взела пушката си, сигурно я бе оставила в колата, когато бе чул вратата на пикала и да се отваря и затваря. И се зачуди какво е бе накарало да реши да я зареже. Дали бе сметнала, че повече няма защо да се бои от него, или просто щеше да й бъде по-трудно да върви, ако носи голяма пушка. Това няма значение, каза си Лукас. Нямаше да мисли за начина, по който го караше да се чувства мисълта, че тя му се доверяваше. Момичето, Чиято снимка бе носил около шията си толкова много години, което беше с него през безбройните часове на борба, болка и самота. Осъзна, че тя го гледа и си спомни, че му бе задала въпрос. Колко далече беше мястото? Лукас замълча. Не знаеше как да опише близо и далече, а от вчерашното изражение на шерифа бе разбрал, че беше сгрешил, когато му каза колко много стъпки има между хижата на Дрискол и неговата. Не е много далече рече накрая. Двамата изкачиха възвишението и пред тях се разпростря долината. През лятото беше изпъстрена с цветя червени, пурпурни и жълти, всичките преливащи се в едно, а вятърът разнасяше сладостта им. Повървяха известно време в мълчание, само от шума от стъпките им изпълваше въздуха около тях. Беше студено, но не толкова студено, както предишния ден, а слънцето пробиваше през облаците, стоплейки гърба му. Харпър взе една дълга пръчка, спря се да отчупи част от нея, отново се изравни с него и я използва, за да проверява къде е безопасно да се върви и къде не. Някога и той бе правил това, преди да запомни всяка дупка и всеки камък по земята наоколо. Познавам тази земя като петте си пръста, каза и той. Просто ме следвай. Тя се поколеба за секунда, но после захвърли пръчката настрани. Още един знак на доверие. Лукас ускори крачки както и с пътницата му, като се стремеше да не изостава. Въпреки че неговите крака бяха доста по-дълги. Ти водиш хора тук заради Твоята работа, той искаше да знае повече за нея. Не можеше да се сдържи. И искаше също да узнае повече за света, за живота на другите хора, за нещата, които правеха. Искаше да разбере дали нещо от това ще му пасне, или вече беше твърде различен, за да живее сред тях. Искаше да разбере дали самият той желаеше това. О, значи, си запомнил. Да, през по-голямата част от пролетта, лятото и есента. Водя хората на лов, на лагер или просто на еднодневни екскурзии. През студените месеци има по-малко клиенти, но ми се случва да развеждам запалени рибари, които ловят риба в леда или скиори и други такива любители на дивата природа. Но пестя пари, за да работя по-малко през зимата. Освен това, смятам да уча. Но, о, ти не питаше за това. Така че, да, работата ми е да развеждам хора тук. За да се хеме, радват на красотата на природата, изпълваща душата. Довърши тя и изкриви устни. Имаше дума за подобно изкривяване на устни. Коя беше? Някаква усмивка, която беше. Тя се опитваше да бъде смешна по някакъв начин. Дали бе така? Тя говореше много и прескачаше от тема на тема. Трудно му бе да я следва трябваше на ум да премисля какво бе казала, за да разбере как да отговори. Ти не вярваш, че красотата на природата изпълва душата на човека? Попита Лукас накрая. Жената изненадано го изгледа. О, искам да кажа не. Тоест, да. Просто прозвуча блудкаво. Но когато съм сред тази дива пустош, това ми носи покой. Стрел на го с поглед, преди да прескочи един камък, стърчащ от снега. Ами ти? красотата на природата изпълвали душата ти, тя отново му се усмихна. Толкова мило, че всички мисли излетяха от главата му. Отмести поглед, за да се окупити и да може отново да ги върне. Лукас се замисли за нещата, които най-много обичаше в природата, за дома, за дългите летни дни, когато коремът му беше пълен с прясна риба и сладки боровинки, а тялото му беше стоплено. За начина, по който светулките летяха на фона на притъмнялото небе – преди да падне нощта, за любовните песни на вълците, зовящи своите самки, воят им се извиваше високо и ясно до кръглата жълта луна, толкова красиви, че цялата гора притихваше, за да ги слуша. За начина, по който катериците се смееха се дрозъбите си усти, докато вършеха бели и си правеха номера една на друга, за възторжените поздрави на птиците, посрещащи зората, радостни, и благодарни за новия ден. Но Лукас мислеше също и за студа, сковаващ костите му, за самотата, която приличаше на тъмна паст, зейнала в душата му, за дивите прасета с безумните им очи и смразяващото кръвта квичене, за жестоката болка да умираш от глад. Да изпълва душата, попита накрая с нисък, тих глас. Не, но тя ме спаси. Име е наказа. Ако има неща, които да могат да изпълнят душата ми, то аз все още не съм ги открил. Все още, обнадеждаващ израз, помисли си той. Изненада се, че още има надежда. Макар и малка, тя задълго остана смълчана и когато той я погледна, го съзерцаваше с най-странното изражение на лицето си. Ново и различно, за което той не можеше да измисли название. Беше казал прекалено много, по начин, по който другите не го правеха. Може би, но тя не изглеждаше разстроена от него, само изненадана и нещо друго, за което също нямаше дума за описание. Лукас отмести очи, преструвайки се, че обмисля в коя посока да продължат, макар много добре да знаеше на къде да поемат. Ами аз се надявам, че ще ги намериш, нещата, които ще изпълнят душата ти. Или може би по-голямата част от душата ми е мъртва. Но не го каза на глас. Това беше нещото, за което се питаше в най-съкровените си кътчета. Нещото, от което се страхуваше. Другата част – която бе открадната от него и която той никога нямаше да може да си върне. Както и да е, подхвана тя, след като той не каза нищо. Ти си прав. Природата може да бъде красива, но и жестока. Аз също го знам. Лукас си помисли, че може би тя наистина го знаеше. Значи търсиш колата. За това ли идваш тук? За това ли си се захванала с тази работа? Аз би я го направил, рече си той на ум. Ако семейството ми е някъде тук, мъртво или живо, аз също бих го търсил. Тя спря, той също спря и се извърна към нея. Очите й бяха широко отворени, а устата й бе извита в странна форма. Отмести поглед на страни, после отново го насочи към него. Най-вече, каза много тихо и замълча насред думата, като че ли нещо бе заседнало в гърлото й. Стори му се, че зърна сълзи в очите й и сърцето му заби по-бързо. Не плачи, не бъди тъжна. Аз никога наистина. Предполагам, че никога в действителност не съм го признавала пред себе си, но. Да. Търся мястото на катастрофата, откакто станах достатъчно голяма, за да идвам тук сама. Работата е просто начин в същото време да печеля пари, за да мога да се изхранвам. Замълча. Трябва да продължа напред, да реша какво искам да правя с живота си, но съм като приклещена. Тя тихо се засмя, но не прозвуча като обикновен смях. Прозвуча по-скоро тъжно. Лукас се взря в красивото й лице и бавно издиша. Изведнъж внезапно му се стори, че до някъде разбира тази жена. И това го накара да се почувства. Човешко същество? Човек. Знам какво е да се чувстваш изгубен. Кимна той. Това беше нещото, което го отличаваше от животните. Причината това място никога да не бъде негов истински дом, както беше за тях. Погледите им се преплетоха и сякаш слънчева светлина запълни пространството помежду им. Невидима, но ярка, топла и реална. Шепотите се усилиха и почти запяха в душата му. Никога до сега не се бе чувствал по този начин. Не знаеше какво да мисли, но му харесваше. Харесваше нея. Листата шумоляха около тях, ястреб зърна мишка на земята, изкряска в знак, че напада, и рязко се спусна ниско надолу, после се стрелна обратно към небето. Хищната птица отново изкряска, но този път с различни звуци. Гняв. Обядът му бе избягал. Колко годишен си бил, когато си дошъл да живееш тук, Лукас? Попита тя. Той се втренчи в нея, инстинктът му нашепваше да не отговаря на въпроса или може би да излъже. Знаеше го, защото бе научен да прави точно това, със страх и лъжи. Щеше ли да има значение, ако й отговори? Почти на 8, така мисля, отвърна той, преди да размисли. Тя слисано го зяпна почти на 8, поклати глава. Това не е възможно. Лукас, това, това е незаконно. Това е изоставяне. Някой трябва да отговаря за това. Вече е твърде късно. Това няма да промени нищо. Аз също съм виновен. Тя се замисли, сетне поклати глава. Предполагам, че не, но просто ми се струва неправилно да не се направи нищо. Дори и да не се потърси наказателна отговорност, ти би трябвало. Какво? какво би трябвало да направя? Ти какво би направила? Тя го погледна, прехапвайки устна. Накрая въздъхна. Ами, предполагам, че би могъл да проклинаш Бог. Това обикновено е най-доброто ми решение. Направи го високо, с огромна ярост. Тя му хвърли бърза усмивка, която някак си изглеждаше тъжна. Лукас превъртя думите в ума си, представяйки си тези, които не разбираше, мозъкът му усилено работеше. Огромна ярост. Ярост. Гняв. Голям гняв. Много гневно. Присви очи към мястото, където се срещаха земята и небето. Има ли полза? Обикновено няма. Само ме кара да се чувствам наистина нищожна и безполезна. Мравка, проклинаща Бога, изкачила се на стрък трева. Цитира той по памет. Думите се изтърколиха от езика му, преди да успее да ги спре. Прехапа устни и се намръщи, когато усети вкуса на кръвта. Тя му отправи изненадана усмивка, която се превърна в смях. Всъщност, да, за миг се умълча. Какво ще правиш? Сега, след като Дрискол е мъртъв, разбрах, че си разменял разни неща с него. Да, но не толкова през последните няколко години. Не се нуждае от Дрискол за да оцелея. Замълча за минута. Ще ми липсват нещата, които ми даваше, но аз оцелях много зими. Години без него. Мога да го направя отново, ако се наложи. Харпър не каза нищо. И когато той хвърли бърз поглед, видя, че веждите й са сключени и тя отново хапе устната си, както изглежда правеше, преди да започне да задава много въпроси един след друг. Какво се е случило с родителите ти? Попита Лукас в опит да отклони мислите й от него към нещо друго. Как стана катастрофата? Гърдите й се повдигнаха и отпуснаха, когато тя пое дълбоко въздух. Аз бях също толкова малка като теб, когато целият ми свят умря. Усмихна се, но усмивката и бързо помръкна. Или поне така го чувствах. Той отново я е разбра. Разбра начина, по който каза, че целият и свят е умрял. Точно това мислеше той, че му се е случило веднъж, два пъти. Целият свят бе умрял. Има война. Ние се прибирахме от дома след вечеря в Мисула. Аз заспах. Младата жена поклати глава. Не знам какво се е случило. Това е най-лошото от всичко. Макар да мисля, че помня катастрофата. Много смътно. Помня падането. Помня, че бях мокра и замръзнала. Беше през зимата. Но следващото, което помня, е че се събуждам в болницата. Опитах се да съединя отделните образи, но те са само проблясъци, които не мога да свържа в общ контекст. Не мога да свържа в общ контекст. Разбиране. Аз не мога. Не мога да ги напасна. Да ги свържа заедно. Да, като пъзел. Това искаше да каже тя. Контекст. Запомни думата. Още една нова сред многобройните други думи, които бе научил през последните дни. Как така са намерили теб? Но не и колата, изгубени туристи са ме намерили. Тук Лукас никога не бе виждал никого. Няколко пъти му се бе сторило, че чува гласове на хора, но това за него означаваше опасност, затова той се бе скривал за да е сигурен, че няма да пострада. Те убиват деца. Тя го стрелна с поглед. Да, били излезли на експедиция в снега, търсели пещери, за които приятели им били разказали. Двама студенти. Властите предположили, че са се изгубили, защото здравата се били напушили с марихуана. Очевидно целите са вонели на трева, но предвид обстоятелствата, никой не обърнал голямо внимание на това. Било изненадващо, че изобщо са успели да се върнат в града. В казаното имаше много думи, които той не знаеше. Осъзна, че разбира само половината от езика. Може би по-малко. Главата го заболя. Както и да е, те дали показания, но няма ли представа къде са ме намерили, нито знае ли някакви подробности. Властите в района организирали спасителен отряд, най-вече основавайки се на пътищата, през които най-вероятно е минал баща ми, но без някакви отличителни знаци хората не са знаели на къде да се насочат. Аз съм прекарала дълго време в болницата и когато се събудих, почти нищо не помнех. Имала си късмет, беше всичко, което той рече след такъв дълъг низ от думи. Тя втренчи за около минута при свитите си очи в далечината. Предполагам, че да. Лукас спря, Харпър също. Той изрови от чантата си парче овита риба и го подаде. Гладна ли си? Тя го пое, макар че изглеждаше несигурна. Умирам от глад. Какво е това? Пушена риба с червена ивица. Той ядеше пушена риба само през зимата, защото бе установил, че така по-дълго не се разваляше и можеше да се запаси с нея. Обичаше прясна риба, по-добре сурова, но бе донесъл пушена, защото бе решил, че на Харпър повече ще й хареса. Тя му хвърли странен поглед, но разви рибата, отчупи едно парченце, лапна го и задъвка. Очите й се разшириха, и тя задъвка още едно, като изрече с пълна уста. Много е вкусно. Лука се усмихна и гърдите му се издуха от гордост. Харесваше му да гледа как тя еде рибата, която той бе уловил и опушил. Харесваше му блясъкът на удоволствие в очите й, как устните й лъщят от мазнината. Изпита желание да оближе тези устни, да вкуси солената мазнина върху кожата й. Замисли се как ще ходи на лов и риболов, ще й носи храна ще се грижи да й бъде топло и безопасно. Представи си как тя ще го погледне, когато направи всичките тези неща. Тази картина му хареса, но в същото време го смути. Тя не можеше да живее тук. Готова ли си? Попита, прибра остатъка от овитата храна в турбата си и се извърна от нея. Тя каза нещо, докато преглъщаше, и той чу стъпките и зад гърба си. Когато отново потеглиха, той измъкна от турбата още малко риба и набързо я е изгълта, докато наблюдаваше как небето се смени от онило сиво в синьо, докато яркото слънце разпръсваше сутрешните облаци и как мъглата по върховете на дърветата се разсея. Навсякъде около тях се чуваха капещи звуци, снегът се топеше, като се превръщаше в вода, която през нощта отново ще замръзне, образувайки сребристи водопади с всякакви размери и форми и дълги заострени висулки. Пастърва, каза тя. Какво? пъстрата риба с червена ивица по гърлото. Нарича се пастърва. Пъстърва, повтори той, сетне по трети, за да запомни. Когато я е погледна, очите й бяха нежни като небето. Благодаря ти, Харпър Кимна с изражение на лицето, което той не можеше да определи. Продължиха да вървят още малко, но тя започна да изостава, когато теренът стана по-страмен. Тук е, каза той, когато пред очите им изникна каньонът. Харпър застана до него и погледна надолу към затрупаната със сняг пропаст. Как по дяволите ще слезем долу? Лукас вдигна очи към нея. Ще се спуснем. Ако искаш да слезеш долу, ще трябва да ме следваш. Тя се поколеба само за миг, след което кимна. Лукас остави турбата на земята и приближи към мястото, където едно дърво бе пораснало от страни на скалата. Корените му бяха дълбоко вкопани в скалните цепнатини. Залови се за един от тях – и с лекота се залюля надолу, както го бе правил толкова много пъти при всеки сезон. Спускаше се по стръмната скала, намирайки места, където да стъпи, като оставяше достатъчно пространство за Харпър да го последва. Когато наклони глава, за да я види, тя изглеждаше нервна, но се спря само колкото за един удар на сърцето, преди да го последва, правейки същите движения като неговите. Лукас се движеше бавно, много по-бавно, отколкото ако беше сам но мислеше, че тя се справя добре. Подобно на малко миещо мече, което за пръв път се катери след майка си нагоре по някое дърво. Бавно, внимателно, естествено. С всяко движение дишането й се очестяваше, ставаше все по накъсано Обаче тя не се бе задъхала, докато вървяха до тук, затова той се зачуди какво става, но не я попита. Родителите й бяха на дъното и навярно това беше причината да не може да си поеме дъх. Неговият крак пръв докосна земята, заледеният сняг изкърца под него и той стъпи върху замръзналата почва. Тук долу беше по-студено, по-тъмно, закрито от слънцето и дъхът ти излизаше на малки облачета пара, когато Харпър стъпи до него. Светът около тях тънеше в тишина. Очите им се срещнаха. Харпър изглеждаше различна, оплашена или по-тъжна, или нещо друго, погледът ти прескачаше наоколо той се придвижи към мястото, където знаеше, че е колата. Изгреба малко сняг и се видяха голите клони, покриващи сината кола, които бяха обрасли с листа през другите три сезона. Показа се част от сината боя, светлината блестеше и се отразяваше от метала. Харпър свали една от ръкавиците си, бавно се протегна и я докосна, сякаш не вярваше, че е истинска. Отдръпна ръка, а Лукас разчисти още няколко клона и изтръска снега от смачканата и мръсна кола. Скелетите бяха същите, както когато ги намери. Единият бе обърнат към задната седалка, а другият бе наведен напред. Сърцето му натежа в гърдите. Тези хора бяха нейното семейство. Всичко около тях се смълча. Дори птиците спряха утринните си песни. Внезапно Харпър политна напред и риданието й разцепи въздуха. Вкопчи се в него и Лукас я улови, първо се сепна, после застина, обгърна я с ръце и я притисна към гърдите си, докато тя плачеше неудържимо, скръпта й отекваше сред стените на каньона и чезнеше в гората над тях. Глава 16. Харпър разтри очите си. Все още бяха подпухнали и я сърбяха дни след като намери родителите си. Разбира се, предишната вечер бе плакала, докато най-сетне не заспа от изтощение. Гледката на скелетите им изпълваше съзнанието й, пронизваше сърцето й. Сега се чувстваше толкова невероятно изцедена. Вратата се отвори и агент Галахър влезе в стаята, постави картонена чаша с кафе пред нея, бръкна в джоба си и извади няколко пакетчета захар и сметана на прах. Сложи ги заедно с бъркалката до чашата. Предположих, че ще имаш нужда. Харпър обви длани около горещата чаша, приятната топлина проникна в тялото й и раменете й съвсем леко се отпуснаха. Много благодаря. Бяха нужни два дни, за да се организира изваждането, но колата, за която бе потвърдено, че е принадлежала на родителите й, преди няколко часа бе изтеглена от дъното на каньона и откарана в мисула. Екип от следователи трябваше да установи дали колата е паднала в пропаста и дали това е причинило злополуката. Останките на родителите й бяха прехвърлени в лабораторията по съдебна медицина в мисула, въпреки че Харпър не смяташе, имайки предвид това, което бе видяла – че имаше какво да се изследва, освен кости. Потръпна при спомена за това, което бе останало от двамата души, които най-много бе обичала на този свят. Оценяваше положените усилия, вниманието и грижовността, с които знаеше, че щяха да се отнесат към останките на родителите й. Разбира се, баща й беше много уважаван шериф и гражданин на обществото, и тя знаеше, че целият град би желал да му бъде устроено достойно погребение. Що се отнасяше до самата нея, Харпър не можеше да определи чувствата си. Очаквала беше да почувства облегчение и тя наистина го бе изпитала. Но освен това беше очаквала някакво усещане за приключване, някакво усещане, че вече може да продължи с живота си. Не бе почувствала нито едно от двете, а родителите й бяха намерени само преди 48 часа. Бяха изминали само 48 часа, откакто Лукас я бе държал в прегръдките си в онзи мрачен, студен каньон. Само 48 часа, откакто мълчаливо бяха извървели дългия път до хижата на Дрискул, откъдето тя се бе обадила на агент Галахър. Предполагаше, че беше нужно време седмица, може би две, докато ще може най-после да загърби трагедията и да приеме факта, че те никога няма да се върнат. Аз съм сама на този свят. Не, че бе мечтала или се бе надявала да се върнат. Не се бе самозалъгвала, че двамата не са мъртви и не са си отишли за винаги. Просто липсата на доказателство за смъртта им, на факта, че не само си е въобразила злополуката, студа, пропадането, което ги бе отнело от нея, и бе пречила да се излекува емоционално и да продължи напред. Да каже преди два дни онези думи на Лукас, признавайки, че се чувства като приклещена, беше много важно откровение за нея. Упоритото търсене на колата и останките на родителите й не й бе дало възможност да продължи напред. През всичките тези години по някакъв начин я бе държало в капан, емоционално застинала. Когато надникна в очите му и отговори честно на въпроса му, внезапно всичко й бе станало кристално ясно. Сега обаче бе намерила семейството си. Вече не беше изгубена във времето. Сега? Сега можеше да реши какво да прави с остатъка от живота си. Беше го искала, сигурна беше в това. Просто не онзи ден. Ще ми се да ми беше казала, преди да отидеш в дома на Лукас. Щях да дойда с теб. Харпер се върна в настоящето и осмисли това, което й бе казал агент Галахър, който бе седнал на стола срещу нея. Съжалявам, помислих да се обадя, но. смятах, че съм полудяла. Онзи медальон беше минало много време, откакто го бях видяла за последен път реших, че може би си въобразявам разни неща. Агент Галахър я изгледа изпитателно за миг. И така, по някое време Лукас е открил катастрофиралата кола на родителите ти и е взел колието. Харпър Кимна. Каза, че е станало преди години. Каза ли защо го е носил на шията си? Харпър свира мене. Не съм питала. Предположих, че просто му е било интересно. Не знам. Може би беше харесал снимката на семейството в медальона. Нещо, което не е имал. Припомни си как я бе прегръщал, докато тя плачеше, нежно, но сковано, като че ли не знаеше как точно се прегръща друг човек. Запита се дали някой някога го бе прегръщал и сърцето й се сви от болка, когато си отговори, че вероятно не е, или поне не, и от много дълго време. Колата е била намерена на километри от дома на Лукас и доста далече от магистралата между Мисола и Хелена Спрингс. Можеш ли да се сетиш, защо родителите ти биха свърнали от магистралата, за да поемат по черните пътища? И защо изобщо са се намирали толкова далече от магистралата? Харпер бавно поклати глава. Не. Баща ми е пътувал с кола от Мисула до Хелена Спрингс стотици пъти. Познаваше маршрута като петте пръста на ръката си. Харпер се опита да си спомни нещо от някогашното пътуване до вкъщи, нещо, което би хвърлило светлина върху тази нова информация. Но както винаги, когато ставаше дума за катастрофата, в памета й беше празно петно. Нищо с изключение на усещането, че колата пропада и после разтърсващо костите падане на дъното на каньона. Накрая – мрак. Това обяснява защо спасителният отряд не е открил колата, промърмори младата жена на глас. Те бяха претърсвали района със седмици преди да се откажат. Нищо чудно, че собственото й търсене никога не бе дало резултат. Тя бе търсила с километри и километри от мястото, където се е случила злополуката. Тя е била. Имаш ли някакъв спомен да се изкачваш нагоре от онзи каньон? Харпер се намръщи. Не, не съвсем. По-скоро кратки проблясъци. Ръцете й се протягат, сграбчват. След това – нищо. Това е странното, продължи. След като съм оцеляла от почти фатален инцидент в ледено студеното време, нямам никаква представа как съм се измъкнала от онази дупка. Трябва да съм се изкатерила нагоре, но, поклати глава и още по-силно сбърчи чело. Може би адреналинът, не знам. Бях в кома месеци след това и паметта ми е просто толкова. Разтресле по очията си, сякаш по този начин можеше да поправи мозъка си. Да помогне да си възвърне спомена за онези изгубени часове. Може би е по-добре, че не помниш, тихо рече агент Галахър. Наклони глава. Възможно ли е да си била изхвърлена от колата, Харпър, преди да е полетяла от ръба на каньона? Да, предполагам. Разбира се, би трябвало да съм била с колан. Но би могло той да е повреден. Може би криминалистите в Мисула ще открият нещо. Тя поклати глава. Аз просто не мога да си спомня но бях цялата в синини, рани, имах щупени кости и вътрешни наранявания. Просто предположих, че съм получила раните, докато съм била вътре в колата. Но не е изключено, ако съм била изхвърлена от нея, преди да падне в онзи каньон, тогава да съм получила онези рани. Навярно някак си съм успяла да си изкатеря и да вървя, докато онези туристи са ме намерили. Агент Гала Харкимна. Мисля, че е по-вероятно. В такъв случай, тя е паднала от колата, а не заедно с нея, което би означавало, че е знаела, че ще катастрофира. Или един от родителите ѝ я е предупредил. Младата жена отново разтри почията по си. Никога не бе имала отговори на тези въпроси. Нямаше начин да узнае каква е била последователността на събитията. Била е открита часове по-късно да скита в снега, измокрена до кости на ръба на измръзването. Слава Богу, че изгубените туристи са я е намерили, и са имали възможността да я подсушат и върнат в цивилизацията достатъчно бързо, за да не измръзне до смърт. Седмици по-късно се бе събудила в нов свят. Този, който не познаваше, и от тогава се опитваше да не се изгуби в него. Харпър, агент Галахър, замълча, изглежда, обмисляше думите си. Знам какво означава да издърпат килимчето изпод краката ти. Не мога да си представя, че ти се е случило, когато си била само едно дете с ограничени умения за справяне с света. Тя го погледна, видя очертанията на устата му, очите пълни с съчувствие. Разбиране. Той знаеше. Запита се какво ли пословично килимче е било издърпано изпод неговите крака. Запита се дали съществуваха умения за справяне с загубата на целият ти свят, независимо дали си на 7 или на 70. Благодаря, промълви Харпър и наистина го мислеше. Може ли да те попитам кой те е отгледал след смъртта на родителите ти? Бях погълната от системата за приемни грижи. Харпър сведе поглед и за миг зачопли ноктите си. Баща ми беше по-възрастен от майка ми и по времето на катастрофата неговите родители живееха в старчески дом. Вече са покойници. Майка ми беше отчуждена от семейството си и аз никога не съм го познавала. Те не са изявили желание да ме вземат при себе си, след като тя почина. Харпър замълча. Майка ми имаше брат, но той също не е пожелал или не е имал възможност да се грижи за мен. Така че, толкова много се криеше в тези две малки думи, но тя не искаше да си спомня за шесте премествания, за прехвърлянията от един приемен дом в друг, за самотата, за страха, за начина по който вратата й проскърцваше нощем в първия й дом, как се преструваше на заспала и се молеше на Бог той да си тръгне, как се бе затворила в себе си, и как няколко години и бе трудно да общува с хората. Как никой не отдели време, нито се опита да проникне през стените, с които се бе оградила. Как книгите, а не хората, най-накрая и бяха помогнали да се освободи от оковите на съзнанието си, да се измъкне от собствената си черупка, да преодолее болката и скръпта. Не, имаше прекалено много неща, за които не искаше да си спомня, а още по-малко да се задълбочава в тях, особено тогава, нима в града не е имало никой, който е можел да те приеме в дома си. Харпър поклати глава, а агент Галахър изчака няколко секунди, преди да добави. Това е истинско нещастие. Тя докосна медальона, който сега висеше около шията й, и си представи снимката вътре, щастливото семейство, което бе имала тогава. Да, точно така беше, поклати глава. В момента не желаеше да се чувства потисната и нещастна, между другото, благодаря, че уредихте смяната на акумулатора. Надявам се, че моето отиване при Лукас, за да го попитам за колието, не е попречило по някакъв начин на разследването ви. Не, не. Моето разследване е нещо съвсем отделно. Това беше добро интуитивно хрумване от твоя страна. И аз се радвам, че Лукас е имал възможност и желание да ти помогне. Агентът мило се усмихна. Какво е впечатлението ти от Лукас сега? след като прекара повече време с него. Харпър срещна погледа му и се замисли над въпроса. Лукас. Смутен. Сдържан. Мълчалив. Издръжлив. Надежден. Нито за миг не съм се почувствала застрашена от него. Тя замълча. Всъщност той изглежда, ами, грижовен. Беше разтревожен за малките лисичета, които аз на практика прегазих. Погледна агент Галахър видимо засрамена от безотговорното си поведение. Случайно. И той нито за миг не представляваше заплаха. Макар, че бях подготвена за противното, додаде тя, като мислено се намръщи, представяйки си как ли е изглеждала в очите на Лукас, когато цъфна на прага му с пушка в ръка и настояваща за отговори. Езикът му е примитивен, но предполагам, че той несъмнено е интелигентен, изглежда смотен от някои термини, Лицето му добива едно особено изражение, но той не си признава, когато не знае някоя дума. Буквално можеш да го видиш как се опитва да си я обясни. Това е, както и да е, той е предпазлив, но понякога е забавен. Искам да кажа нарочно. И, защо ме гледате по този начин, ти го харесваш, усмихна се агент Галахър. Харпър се засмя. Да го харесвам? Не. Искам да кажа, разбира се. Той е интересен. Усети, че бузите й пламват и се прииска да ги обхване с шепи, но се овладя. Усмивката на агент Галахър помръкна и в очите му се появи загрижено изражение Бащинско. Гърдите на Харпър се стегнаха. Просто бъди внимателна. Наистина нищо не знаем за него. Все още. А и за сега, той е единственият обект на интерес в това разследване. Ще внимавам. Искам да кажа, че и без това повече нямам причини да общувам с него. Щастлива случайност е, че са се обърнали към теб за помощ за случая на Дриско и човекът, който е бил задържан, за да отговаря на въпроси. В крайна сметка е помогнал да се разреши загадката къде е била колата на родителите ти през всичките тези години. Не мислех, че е типично за правораздавателните органи да вярват в щастливи случайности. Рече тя и дари агент Галахър с първата си искрена усмивка, откакто бе изплакала сърцето и душата си в онзи каньон. Агент Галахър се засмя. Обикновено по правило не вярваме. Нашата работа е да намираме обяснения, които не са свързани с съдбата. Усмивката му стана по-широка, но в този случай изглежда всичко е чист късмет. Чист късмет. Не или бе казал Лукас нещо подобно, когато му разказа как е била намерена от заблудени туристи. Тя винаги се бе смятала за лишена от късмет. Може би един от най-големите каръци, които познаваше, ала може би е разглеждала нещата от грешния ъгъл. Да, беше ужасна трагедия, че родителите й са и й били отнети, когато е била толкова малка. Трагедия, която бе белязала живота й по безброй много отрицателни начини. Но, в същото време, можеше да се каже, че в живота си бе имала и не малко. Да, късмет. И навярно сега можеше да се научи да открива положителните неща в живота си ако се вгледаше достатъчно усърдно. Знам, че последните дни бяха дълги и тежки за теб. Но позволяваш ли да ти задам един бърз въпрос за нещо, което е свързано с престъплението в Ларкспър? Младата жена разтри очите си, доволна, макар и за няколко минути, да насочи мислите си към нещо друго. Да, разбира се. Агент Галахър извади една снимка от бележника си и я подаде. Беше на купчина книги, подредени върху нощно шкафче можеш да видиш заглавията върху гръбчетата. Всичките са книги за юноши. Това, за което се чудя, са парченцата от стикери, които очевидно са били отлепени. Корицата все още лепнеше на някои места, сякаш съвсем наскоро са били махнати. Харпър се вгледа по-внимателно в снимката, погледът и се задържа на местата на гръбчетата на книгите, където имаше следи, сякаш някой бе изтъргал стикерите с нокът. Помислих, че са били купени от антикварна книжарница в града или нещо подобно, но в Хелена Спрингс няма такава. После реших, че може би са взети от библиотеката, но тази в Хелена Спрингс използва бели стикери за своите книги. Да, съгласи се Харпър. Както и библиотеката в Мисула. Но освен това, библиотеката в Мисула използва и жълти стикери за някои от книгите си. Бях там наскоро. Това може да е част от жълт стикер отдолу е обозначено от коя библиотека е книгата, а отгоре. Срокът на заемането. Харпър му върна снимката. Агент Галахър се намръщи. Чудя се защо някой ще маха листчетата от книгите, които е взел за четене. Младата жена свира мене. Може би тя не е възнамерявала да ги върне. Да, може би. Благодаря ти, Харпър. Беше ми много полезна. Ще те закарам до вас, рече той и се изправи. Сигурно си изтощена. Извърна се и я погледна в очите. В неговите се четеше същото съчувствие, което бе видяла преди малко. Надявам се, че сега, след като вече можеш да погребеш родителите си и да имаш място, което да посещаваш, това ще ти помогне да затвориш тази страница от живота си. Аз също се надявам, отвърна тихо тя. Много силно се надявам, защото винаги бе копняла за място, където да излива мъката от загубата си. Място, където може да се сбогува. Глава 17. Джак не бе ял от три дни. Стомахът го болеше, разяждан от глада, който го караше да се чувства слаб и сънлив. Но не биваше да спи, не и ако искаше да живее. Живей! Пъп беше излизал на лов, нямаше го дълги часове наред, но дори и той, ловец по природа, не бе имал късмет. Отвън времето беше отвратително, животните се бяха изпокрили в леговищата си затрупани със сняг или блокирани от леда, много от тях щяха да умрат преди края на зимата. Запита се дали и той щеше да умре. Сърцето на Джак биеше по-бавно, сякаш се готвеше да спре. Туп, туп. Може би щеше да спре. И на кого щеше да му пука? На никого. Никой дори нямаше да узнае. Храната му бе стигнала за 4 дни от бурята, която все още бушуваше, но нямаше за повече. Джак се бе опитал да улови риба, но не можа да пробие дебелия лед, след като с часове го удря с остър камък. Беше чакал край водата с надеждата, че някой елен ще се появи, за да пие, но студът бе толкова свиреп, че пъп започна да скимти. Нисък звук на болка, който Джак разбираше дори по-добре от своя покрит с пухкава кози на приятел. Нямаше избор, освен да се върне в хижата, умиращ от глад и с празни ръце. Трябва отново да опитаме. Пъп, каза той, и животното изправи глава. Взира се в Джак около минута, после отново я сведе, сякаш казваше, няма начин. Трябва да го направим, възрази Джак. Колкото по-дълго стоим тук, толкова по-слаби ставаме. Понякога Джак се чудеше дали не беше подло да държи пъп вътре в хижата със себе си, питаше се дали неговите вълчи инстинкти няма да отслабнат, ако не ги използва постоянно. Пъп трябваше да живее сред глутница, сред други вълци, които щяха да си помагат един на друг, за да оцелеят. Вместо това, Пъп имаше само Джак, но Джак все още се нуждаеше от него, за да му помага да си осигурява храна и най-вече. Най-вече имаше нужда от приятелството му. Пъп беше единственият му приятел в целия свят и той знаеше, че не би искал да живее толкова дълго без него по време на тази война. Джак може би щеше да се откаже. Но заради Пъп никога не би го направил. Пъп му бе спасил живота през онази ужасна, страховита нощ и още много пъти след това. А сега беше ред на Джак да го опази в безопасност и да му осигури храна или да умре, докато се опитва. Джак облече най-топлите си дрехи, животински кожи, които бе съшил, и няколкото дрехи, които бе получил от Дрискол в замяна на други неща. Би изстрадал пътуването до хижата на Дрискол. Ако имаше нещо, което да размени за храна, но не само, че нямаше нищо, което би могъл да даде, но и Дрискол му беше заявил, че това било единственото, с което не можело да се здобие. В града нямало много храна и дори Дрискол се затруднявал да намери достатъчно за себе си. Джак се питаше дали войната не бе продължила прекалено много зими и заради това храната все повече бе намаляла. Дали хората от града в един момент нямаше да започнат да идват на лов за животни и друга храна, която можеха да съберат в гората? Дори сега, когато помисляше за войната и за хората, за които Дрискол му бе казал, че убивали деца, онзи глас започваше да повтаря в главата му: Оцеляването е единствената ти цел. Когато пристъпи навън, лек трепет премина през Джак, който нямаше нищо общо с бушуващата буря. Той присви очи срещу хапещия студ изгарящ кожата му. Стисна джобния нож с си в кожа ръце, готов и изпълнен със тръв да убие всяко дребно животно или птица, което се изпречи пред очите му. Обаче гората беше застинала, притихнала. Дори на зимните птици им бе твърде студено, за да пеят. Джак се спря на върха на малкия хълм, пъп, беше на няколко крачки отзад и видя нещо, което приличаше на елен, да лежи насред открития участък. Очите му се разшириха и за около минута той само се взираше. Дали животното бе измръзнало до смърт на място, но не. Виждаше кръвта, просмукваща се в снега. Пристъпи напред. Дали друг звяр не го бе убил и после го бе зарязал неизяден. Но защо ще го прави, когато беше толкова трудно да се намери храна? Стомахът на Джак се сви болезнено от глад и той ускори крачки. Не го беше грижа защо животното лежи там. За него беше важно, че беше там и щеше да сложи край на жестоките болки, разкъсващи стомаха му. Махни се от моята храна, чу той, когато приклекна. Извъртя се към гласа, вдигнал джобния нож срещу заплахата. Пъп тихо изръмжа и се сви, готов за атака. Беше друго момче като него, с руса коса, стигаща под раменете, застанало в бойна поза с вдигната лява ръка, в която блестеше нещо. За минута Джак застина от изумление сетне сърцето му започна да блъска в гърдите, ударите отекваха в главата му. Те се взираха един в друг, очите на другото момче блестяха. На лицето му бе изкривено от омраза. Насилие. То се нахвърли върху Джак, влачейки левия си крак. Имаше нещо, което не беше наред. Джак бързо вдигна ръце, опитвайки се да покаже на момчето, че не представлява заплаха. Стомахът му отново се сви от болка. Ти ли уби този Елен, попита той с треперещ глас. Махай се, излая другото момче, пристъпи напред и замахна към Джак с това, което се оказа ловджийски нож. Джак отскочи назад, избягвайки острието. Пъп се озъби и се хвърли напред. Пъп, не, заповяда високо Джак, макар да не бе сигурен дали приятелят му ще се подчини. Трябваше да направи нещо при това бързо. Ей, почакай, почакай и слушай ме, можем да си го поделим. И двамата сме гладни, а има достатъчно месо за всички. Повече от достатъчно. Помисли си да му предложи хижата си, одеялото, нещо с което да се подсуши и стопли, но не знаеше кое е това момче. Можеше да е на страната на врага. Нито беше сигурен дали въобще е безопасно да му предлага каквото и да било. Изглеждаше побъркано, и Джак не беше сигурен, че изобщо чува думите му, но така или иначе нямаше да му позволи да отмъкне всичкото месо, проснато на земята между тях. Ако го направи, можеше да умре от глад. Също и пъп. Ще си го поделим, повтори Джак, този път по-силно и се опита да привлече погледа му. Но очите на момчето оставаха приковани в мъртвия Елен с толкова изтързан поглед, че Джак усети как болката пронизва собствения му измъчен стомах. Ще ти помогна да ударем кожата и да отделим месото. Това е дълга и тежка работа. Аз ще свърша повечето от нея, предложи той. Можем да се обединим, затърси правилните думи, които да накарат момчето да го чуе и да се съгласи. Но на него, изглежда, не му пукаше какво говореше Джак. Как се казваш? попита той, опитвайки друг подход. Аз съм Джак, аз. Момчето отново пристъпи много бързо напред, замахна с ножа. Джак отскочи назад. Острието едва не го засегна. Пъп се хвърли напред и момчето изръмжа, размахвайки ножа напред-назад във въздуха, напред-назад. При едно от замахванията, ножът раздра крака на Пъп и вълкът нададе вой от болка, кръвта шурна върху белия сняг, докато се отдръпваше коцукайки назад. Продължаваше да ръмжи, но повече не се нахвърли върху момчето с ножа. Стой там, Пъп, изкрещя Джак вдигна джобния си нож към противника, опитвайки се за последен път да го убеди да не напада. Знам, че си гладен. И аз съм гладен. Не се опитвам да отнема твоето месо. Искам само да си го поделим. И двамата можем да се заситим. Можем да се обединим. Момчето нададе боен вик и се хвърли към Джак. Остра болка прониза бузата на Джак. Той изкрещя, отскочи отново назад и вдигна ръка към плъмтящото си лице. Увитата му с кожа ръка потъмня от кръвта. Гняв и страх се смесиха в гърдите му и той се отказа от идеята да убеждава, вместо да се бие. Това момче не му остави избор, трябваше да защитава живота си. Следващото замахване на вражеския нож можеше да пререже гърлото му. Момчето пред него се биеше, за да убие. Двамата се обикаляха в кръг, дъхът им излизаше на малки облачета пара във въздуха бяха достатъчно близо, така че всеки удар с ножа можеше да бъде смъртоносен. Нещо горещо изригна в Джак, ударите на сърцето му отекваха с грохот в ушите му. Може би ако успея да избия ножа от ръката му, ще мога. Другото момче нападна, тялото му удари Джак с гръмко ох и двамата паднаха на земята, заледената снежна кора под тях се пропука с хрущене. Съперниците изкрещяха и се претърколиха, грохтейки, докато Пъп ръмжеше и скимтеше някъде отзад, надалече, или поне така се струваше на Джак. Можеше да чуе само бомтящите удари на собственото си сърце и острото поемане на въздуха, докато двамата се опитваха да се уловят за нещо, всеки един от тях стремейки се пръв да използва оръжието си. Отново се претърколиха и ръмженето на Пъп се чу по-близо, миризмата му изпълни ноздрите на Джак. Стой назад, изкрещя на Пъп. Отново се търкулна, жонглирайки с ножа, докато се опитваше с все сили да отклони ножа на другото момче от себе си. Но краткият вик към Пъп бе дало преимущество на другото момче. То замахна и острието се вряза в ръката на Джак, преди той да успее да го избегне. Джак извика от изгаряща болка и ужас, хвърли се с цялото си тяло напред и прониза гърдите на момчето със своя нож. Право в сърцето. Всичко спря. Момчето застина за миг. Очите му се разшириха, сетне клепачите му се затвориха. От тъгълчето на устата му протече тънка струйка кръв, спусна се надолу по брадичката и попив окъсаното, прекалено малко яке, с което то беше облечено. Джак го сграбчи. Какво направих? Той не може да умре. Не и само от едно намушкване. Не. Очите на доскорошния му противник срещнаха неговите безумната мъгла, в тях се бе стопила. Погледите им останаха преплетени, Диханията им се смесиха, въпреки че дишането на другото момче стана по-слабо, по-плитко и накъсано. Сърцето на Джак замря, когато за частица от секундата другото момче изглеждаше щастливо, то се усмихна преди тялото му да се отпусне и двамата паднаха в снега. Джак се разрида, измъкна се изпод мъртвото момче, чието тяло се свлече върху снега. Изправи се на крака, целият разтреперан, и се надвеси над неподвижното тяло. Заради шока светът наоколо изглеждаше прекалено ярък и нереален. Сън. Кошмар. Той бе убил човек. Усети нещо топло по страните си и осъзна, че плаче. Избърса влагата преди сълзите, смесени с кръвта, да замръзнат. Втренчи се в момчето, погледът му обходи с късаните дрехи и скривения крак и почернялото стъпало, сега открито, след като ръчно направената обувка се бе изхлузила по време на битката, Джак затвори очи и сърцето му се сви. Аз щях да споделя с теб, прошепна задавено на себе си. Втренчи се в лицето на момчето, което вече не изглеждаше лудо, смъртта го бе направила да изглежда по-малък. Изведнъж той го позна. Това беше росокосото момче, което бе паднало с него от скалата през онази нощ. Явно през цялото това време също бе живяло тук. И каквото и да беше преживяло, го бе накарало да полудее. Не, дали това момче бе преминавало покрай него в гората, криейки се от шума на стъпките, защото бе помислило, че са вражески, мисълта беше прекалено ужасяваща, за да се задълбочава в нея. Вместо това се извърна към Пъп, който сега лежеше в снега, и голямо петно кръв се бе образувало до ранения му крак. Сърцето му, което бе забавило ритъма си, сега отново запрепуска. Джак трябваше да отнесе ранения си приятел в хижата, за да се погрижи за раната. Взе острия, извит нож на момчето и го затъкна в колана на панталона си. После отиде бързо до Пъп, вдигна на ръце голямото животно и го преметна през рамо. Приближи отново до мъртвото момче и изтри сълзите, които отново се затъркаляха надолу по страните му, опитвайки се да измисли какво да каже над трупа му. Неговата бака беше казвала молитви но той не помнеше нито една от думите, които тя бе нашепвала, докато държеше броеницата в ръцете си. Пъп тихо простена и Джак леко го отмести, опитвайки се да не притиска раната му. Сияйна звезда, ярка звезда, промълви Джак накрая. Думите се отрониха бързо, макар да знаеше, че това не беше молитва, но нямаше какво друго да каже. Падаща звезда, щом видя тази нощ, ще изрека желание едно тази нощ да се сбъдне дано и сетне затвори очи и пожела момчето да тича сега на воля из поля, пълни с дъхави цветя, под топлото небесно слънце, да бъде излекувано цяло и сито. Земята беше прекалено замръзнала, за да може Джак да го погребе, затова остави тялото там, където лежеше. Момчето и без това вече нямаше нужда от него, а гората имаше. Други гладни създания щяха да се нахранят от него и да преживеят още един ден, като Джак. Макар да имаше чувството, че част от него бе умряла в едно с мъртвото момче в снега. Спъп рамо, той сграбчи крака на Елена и го затегли зад себе си, поемайки по обратния път към дома. Гняв и безпомощност бушуваха в гърдите му. Гневът се надигна като могъща вълна, докато крачеше в студа. Вдигна лице и изкрещя към сивото като скалите небе. А сълзите замъглиха погледа му. Те бяха виновни мъжете, които бяха отвлекли него и другото момче, мъжете, които се бяха опитали да убият деца, мъжете, които бяха превърнали едно малко момче в полудяло животно, купнеещо за смъртта, мъжете, които ме превърнаха в убиец. Глава 18 Харпър седеше в леглото, подвила крака под себе си, втренчена в бялата стена на среща й. Чаят, който си бе сварила, беше изстинал и тя остави чашата върху нощното шкафче и въздъхна. Дори не обичаше чай, но винаги и се бе струвал подходяща компания в моменти на самовглъбяване и пълен покой. Жалко, че не бе стигнала много далече в първото и напълно бе пропаднала в опитите да достигне второто. Взе дистанционното, пусна телевизора и превключи на новинарския канал. Върху екрана се появи синоптикът, съобщаващ с напевен глас прогнозата. Още сняг, още студ. Отвратително. Замисли се за Лукас, насред онзи пущинак, са засипани от снега прозорци, съвсем сам в малката хижа. Дали се чувстваше самотен, би трябвало, нали? Той беше човек, който нямаше абсолютно никого в живота си. Харпър също беше самотна, можеше да го признае. Но поне имаше приятели, малката общност, в която живееше, книги, мобилен телефон, телевизор да прогони тишината, когато почувстваше необходимост от иллюзорна компания. Затова ли той бе отмъкнал списанията, за да има какво да прави в онези самотни нощи сред дивата гора? Младата жена потръпна, въпреки че й беше топло и уютно, сгушена под одеялото в леглото си. Ужасяваше я само мисълта за неговата пълна изолация, защото я разбираше не като него, а и как би могла. Но откакто се помнеше, винаги бе страдала от самотата, тързана от усещането, че се носи по живота, опитвайки се отчаяно да се залови за нещо. Каквото и да е, което да й бъде опора. Винаги се бе опитвала безуспешно отново да си възвърне това, което й бе отнето толкова внезапно и брутално. Уюта. Дома. Любовта. Сега, тя бе намерила колата, можеше да погребе родителите си, ала въпреки всичко се чувстваше празна, както винаги. Изгубена, както винаги. Също толкова самотна. Защото това, което в действителност се опитваше да си върне, не можеше да бъде намерено там, където го търсеше. Дали той изпитваше същото чувство на самота? Той също е бил изоставен. Оставен да се грижи сам за себе си по начини, които тя навярно дори не можеше да си представи. А и дори да се остави настрани самотата, макар че сама по себе си тя изглеждаше. Ами трагична! Как щеше Лукас да оцелее, като нямаше с какво да ловува, тъй като лъкът и стрелите му бяха отнети от шерифа? Замисли се за ловджийския нож, който бе привързан към бедрото му този, за който и бе казал, че ще използва, за да осигури вечерята. В онзи миг беше поразена и дори сега се чувстваше объркана. Какво щеше да прави той? Ще нападне някое животно, ще пререже гърлото му, ще го ударе, разфасова и... Харпър се уви по-плътно с одеялото, осъзнавайки, че отвратено се е смръщила и се опита да отпусне напрегнатите си мускули. Ловът не беше нещо непознато за нея, но не се сещаше за някого, който би убил животно с нож. И какво щеше да прави Лукас сега, когато не разполагаше със свясно оръжие за лов и с никого, с когото да общува, след като Айзак Дрискол бе убит, той бе казал, че е оцелял и преди Дрискол и щял да оцелее и сега. И това може би беше вярно. Но ако имаше нужда от нещо, ами ако пострадаше или се разболееше, до сега може и да е живял изолирано, но сега, сега беше напълно отрязан от външния свят. Какво би трябвало да направя? Хеме, предполагам, че би могъл да проклинаш Бог. Това обикновено е най-доброто ми решение. Направи го високо, с огромна ярост. Има ли полза? Обикновено не. Само ме кара да се чувствам нищожна и безполезна. Мравка, проклинаща Бога от върха на стръкче трева. Защо тези думи звучаха толкова познато? И защо и се струваха? По-истънчени, отколкото би очаквала от човек, който говореше малко и не бе имал достъп до книги. При все това, той цитираше някого. Или нещо. Ето защо. Книга или стихотворение. Харпър беше сигурна за това. Някак си знаеше тези думи. И веднага след като ги изрече, той изглеждаше така, сякаш съжаляваше, че ги бе казал. Много бързо смени от темата. Харпър стана, одеялото падна на пода. Грабна лаптопа седна, влезе в интернет и написа думите в полето за търсене. Знаех си, промърмори с разтоптяно сърце. Това беше един от по-малко известните цитати от граф Монте Кристо. Нейният пещерен човек беше цитирал Александър Дюма. Нейният пещерен човек? Не точно. Но пещерният човек беше цитирал Александър Дюма. За миг се втренчи в компютъра, преди да затвори очи. Смътен образ на майка и пробяга в съзнанието й. Харпър седи на пейка с баща си, а майка й идва към тях, усмихната. Баща й казва нещо, което разсмива майка й, тя оставя тюркоазената раница до тях и го целува, преди да вземе Харпър в прегръдките си и да попита какво са донесли за обяд. Онази тюркоазена раница. В нея майка и носеше училищните си тетрадки. Баща й през смях бе заявил, че с нея повече прилича на гимназистка, отколкото на учителка учителка по английски, която в часовете по литература винаги избираше за четене любимия си роман – «Граф Монте Кристо». Далечен звън и изтръгна от транса й, тя рязко се изправи и извърна глава в посоката на звука. Мобилният ти телефон звънеше. Стана, чувствайки се някак объркана и забърза към чантата, която бе закачила до вратата. Когато отговори, беше леко задъхана. Харпър, здравей! Обажда се Марк Галахър. О, здравейте, отвърна тя, върна се при леглото и седна. Как сте? Аз съм добре. Слушай, надявам се да можеш да ми помогнеш с още нещо. В телефона се чу шумолене, което приличаше на разлистване на листове, и телефонът сякаш се отдръпна от ухото на Галахър. Да, разбира се. Открихте ли нещо за онези книги и за библиотеката в Мисула? Всъщност, смятам за кратко да отскоча до там преглеждах бележките на Дрискол в дневника му и не разбирам някой от тях. Как така? Ами, например, ето тази. Тази сутрин зърнах Елена с бялата опашка да яде сурова риба край реката. Изглежда, че му е вродено да оцелява и би ял всичко, което е нужно, за да оживее, независимо колко е отвратително. Харпър се намръщи. Елен да яде риба. Точно това ме смущава. Потърсих в Google и не можах да открия информация, че елените ядат риба. Не, те са тревопасни, каза тя, не по-малко объркана от агент Галахър. Ами при изключителни обстоятелства, като например свиреп глад или много дълга зима или нещо от този род. Харпър задъвка за секунда устната си. Едно животно ще изяде всичко, ако е гладно, но как, за Бога, един елен ще улови риба. Може би вече е била мъртва, изхвърлена на речния бряг. Предполагам, че точно такъв е бил случаят. И така, ако еленът умира от глад и се натъкне на мъртва риба на речния бряг, той може да я изеде. Животните ще направят всичко, което могат, за да оцелеят. Да, но по принцип еленът не еде риба. Добре, исках да чуя и твоето мнение. Все още се лутам във всичко това, но е странно. Като че ли Дрискол е наблюдавал един конкретен опосум, един конкретен елен и един конкретен вълк. Защо ще го прави? И откъде ще знае, че животните са едни и същи? Нямам представа. Ако нещо ти хрумне, ще ми се обадиш ли? Разбира се. Благодаря, Харпър, за нищо. Тя замълча за миг. Има ли някакви новини? Попита, знаейки, че няма нужда да уточнява за какво говори. Още не, малко се бавят, но се надявам, че до утре сутринта ще разполагаме с нещо. Тогава ще освободят останките, за да можеш да уредиш погребението. Карпер остана притихнала за момент, докато осмисляше чутото. Точно за това се бе надявала толкова дълго. Възможността да погребе родителите си. Но при мисълта за надвисналата реалност усети как в гърлото и засяда Буца. Трябваше да реши дали да ги кремира или погребе и как да плати разноските. Налагаше се да се обади в погребалната агенция и да оточни подробностите, но единственото, което искаше в момента, беше да се завия под одеялото и да пие чай, който дори не харесваше. Харпър, там ли си? Да, извинете. Хеме, чудех се дали е било намерено нещо в колата или в багажника, по-конкретно една тюркоазена раница. Тя беше на майка ми и винаги я слагаше в багажника след края на часовете. През онази нощ бяха взели сува на майка й, защото пътищата бяха заледени, а сувата имаше съвсем нови гуми. Харпър си го спомняше, защото обичаше да се прибира от дома с шерифската кола, която баща й караше, и внази вечер не бе спряла да се оплакват, че са взели колата на майка й. По време на последното пътуване с родителите си, тя постоянно бе мрънкала и се бе цупила за всичко. Помнеше това. За свое най-голямо съжаление и срам. Не, в багажника нямаше нищо. Освен едно прогнило одеяло. Харпър се намръщи. Възможно беше майка и да е оставила раницата някъде другаде, но онзи проклет цитат не спираше да я гложди. Добре, благодаря. Тя замълча за миг. Агент Галахър, може ли да попитам дали има нещо ново от лабораторията по съдебна медицина за лъка и стрелите, които сте взели от Лукас? Ще ви разбера, ако не желаете да ми кажете. Били са открити следи от кръв по всички стрели на Лукас, но тя е била животинска. Няма нито капка човешка кръв. Не е открито и неговото ДНК по стрелите, използвани при убийствата. Харпър бавно издиша. Чувстваше се малко странно от внезапния прилив на облегчение, но не можеше да го отрече. Вътрешно тя беше на негова страна и го подкрепеше. Не само това, но и не си го представяше като убиец. За богата той на практика я бе избутал от пътя, за да помогне на малките лисичета да оцелеят. Нито веднъж не се бе почувствала изплашена от него – а той не се бе възползвал от нея, макар че тя толкова тежко беше заспала под покрива му, че когато се бе събудила, не помнеше собственото си име. О! И се бе олигавила в съня си, моля те, Господи, дано да не е видял онази лига. Освен това, изглежда, не са открити следи от ДНК то на Лукас на местопрестъплението в къщата за гости. Има няколко негови отпечатъка в дома на Дрискол – но това е нормално, защото той е бил много пъти там през годините. Нищо не е намерено в спалнята, където е извършено убийството. Харпър отново бавно издиша. Значи, той вече не е обект на интерес за разследването. Не бих казал точно така, но на този етап не разполагаме с нищо, което да го свързва с престъпленията. Открихте ли нещо за миналото му? Не, но ако трябва да бъда честен, нищо не съм предприел в тази насока. Лукас изглежда, не желая да се открие нещо за миналото му, а и моят приоритет е разрешаването на двете убийства. Ще се поразровя малко повече, когато имам възможност, но в момента най-важното е проучването на миналото на Дриско. Докато агентът отговаряше на въпроса и, Харпър бе станала от леглото и сега крачеше пред него. Работата е там, че, подхвана тя, обърна се и закрачи в друга посока. Се питах какво ще прави Лукас сега, след като Дрискол е мъртъв и той няма никакъв достъп до външния свят. Това не е напълно вярно. Той има два крака. Ако реши, би могъл да отиде в града. По дяволите, би могъл дори да се премести да живее там. Всъщност, ако Дрискол не е направил завещание, в което оставя къщата си на Лукас, той ще бъде принуден да се изнесе оттам. Да върви до града, в този сняг и лед, попита Харпър, в тона и се прокрадна гняв смятам, че Лука се свикнал с снега и леда. Не можеше да не се съгласи с това. Добре. Но той със сигурност няма пари. Търгувал е с Дриско, разменяйки риба и животински кожи за продукти и други стоки. Дали да не му занеса някои провизии, докато не му върнат лъка и стрелите й. И не се изяснят нещата около бъдещето му. Харпер, слушай, аз не съм ти баща. Гласът му някак странно секна, и той замълча за секунда, преди да се изкашля и да продължи. Но ти не познаваш Лукас. И да отидеш сама в къщата му не е най-разумната постъпка за една жена. Разбирам защо си го направила веднъж, но може би това не бива да се повтаря. Харпър спря да кръстосва и стаята и отново седна на леглото. Добре, защо имам чувството, че твоето добре не означава това, за което аз си мисля, противно на волята си, Харпър кратко се засмя. Оценявам, че ме държите в течение на случая. Имате ли представа кога ще пожелаете да потърсите местата, обозначени на онази карта? Колкото по-скоро, толкова по-добре. Но прогнозата за времето не е особено обещаваща. Съобщиха, че наближава буря. Тогава ми се обадете, когато решите. Ще го направя. И, Харпър, моля те, замисли се сериозно над това, което те посъветвах. Ще го направя. Обещавам. Двамата си казаха довиждане. Харпър затвори и метна телефона на леглото. Съобщиха, че наближава буря. Тя се бе отнесла съвсем сериозно към съвета на агент Галахър. Уважаваше го. Харесваше го. Оценяваше факта, че той споделяше с нея информация, което не бе длъжен да прави и бе загрижен как да й помогне в нейното положение, което дори нямаше нищо общо с причината той да дойде в Хелена Спрингс. Очевидно се тревожеше за нейната безопасност а след като почти цял живот не бе имала баща, неговото съпричастие беше като бълсам за душата й. Но, но, той не бе прекарал една нощ и един ден с Лукас не бе имал време да усети неговата доброта. Жалко, че не можеше да се обади на Лукас и да му благодари за това, което той бе сторил за нея. Не само, че я бе завел до колата на родителите й, но и бе помогнал да намери завършека, който тя бе търсила от онази снежна нощ когато беше дете. Искаше и се да може да му се обади, да го попита дали се нуждае от нещо сега, след като беше напълно сам, да го откара до града, да му занесе храна или вода, кибрит. Щеше и се да има някакъв начин да му се отплати за доброто, което той бе сторил за нея, но не можеше да го попита, освен ако не отиде лично при него. Младата жена погледна през прозореца към тъмнеещите облаци разбирам защо си го направила веднъж, но може би това не бива да се повтаря. Тя беше наясно с логиката на Марк, но трябваше да последва призива на сърцето си. Ако смяташе да купи и да занесе някои неща на Лукас, нямаше много време за мутаене. Поколеба се още само за миг, преди да грабне якето, шапката, ръкавиците, да нахлузи ботушите и да се втурне към вратата. Глава 19. Утринните слънчеви лъчи погалиха голите рамене на Джак. Топлина, мекота, блаженство. Невидима ръка беше посипала блещукащи светлини по реката. Джак се засмя, когато пъп зашляпа из водата, езикът му висеше от устата и той сякаш се усмихваше. Приближи до Джак, вече куцаше по-малко. Раната беше зараснала, но приятелят му се бе възстановявал през цялата зима и все още накуцваше. Пъп никога нямаше да можеше да ловува, както преди. Сега Джак беше отговорен за него. Той нямаше нищо против. Пъп се беше грижил толкова време за него, сега беше ред на Джак и той беше готов да го стори. Няма да те предам, момче, увери той Пъп, както и себе си. Да го изрече на глас, да го съобщи на друг чифт уши, които да го чуят, го бе направило най-важното обещание, което никога нямаше да наруши. Пъп беше неговият най-добър приятел, а най-добрите приятели спазват обещанията, които са дали един на друг това беше всичко. Пъп изпухтя и Джак се усмихна. Знаеше, че вълкът го разбираше и знаеше, че не е сам, дори и да нямаше истинска глутница. Аз съм твоята глутница, а ти, моята, рече Джак, загреба вода с шепи и я плисна към пъп. Вълкът се отръска, разпръсквайки водни капки навсякъде, а Джак се засмя и извърна глава. Беше хубав ден, слънцето беше топло. Пролетта будеше земята. Той имаше достатъчно храна и много скоро гората щеше да му даде още. Освен това, имаше приятел, когато обичаше. Някъде недалече може и да се водеше война, но тук, за момента, той беше в безопасност. Вдигна поглед към планините там, където се сливаха с небето и потрепери. Зимата винаги дебнеше. Сега може и да беше далече, но щеше да се завърне преди да е готов. Щеше да се завърне, за да открадне надеждата му. За оцеляване – за спасение, за семейство или хора, които да го обичат. Ала и без това сега може би никой нямаше да го обича. Не и след това, което беше сторил. Ромоленето на водата го изтръгна от мрачните мисли и той се опита с все сили да се оттърси от чувството на самота. Тъжните чувства вътре в него бяха различни, макар че не можеше всичките да ги назове, но думата, която сякаш пасваше на всяко едно, беше сам. Наведе се за греба с шепи още вода, и наплиска гърдите си, изми се под мишниците и отгоре по раменете. Хубаво беше да се почувства чист, да усеща студените капки, стичащи се по кожата му, напомнящи му, че е жив. Не като момчето, което бе убил и оставил да лежи в снега. Мисълта за онова момче все още отваряше черна дупка в стомаха му, която никога нямаше да се запълни. Празнота. Понякога, когато си спомняше за онова момче, пред очите му изникваше картината, която бе видял в къщата на Айзак Дрискол, онази с мъжете, сражаващи се в кървава битка с копия и стрели. Питаше се дали във всеки един от тях се е отваряла тъмна бездна, когато са отнемали човешки живот. И ако беше така, дали онези войни не са се чувствали като живи сенки. При първото топене на снега, Джак се бе върнал при мястото, където бе оставил момчето, за да прибере костите му и да ги погребе в подножието на хълма. Там едно вековно приведено дърво растеше заобиколено от милиони диви цветя и отдалече изглеждаше сякаш небесни да ги докосваха земята. В подножието на хълма имаше вир, където двойка лебеди. Заедно за цял живот плуваха, дори и през зимата, когато водата беше ледено студена и почти замръзнала. Замисли се за това и реши, че ако някой трябва да погребе него, се надяваше да избере това място. Но костите на русокосото момче бяха изчезнали, отнесени от животните и разпилени сред пустоща. Понякога го сънуваше, отсечената му глава му говореше от земята, умолявайки Джак да му върне останалото тяло. Той се събуждаше с писъци, а пъп виеше до него. Джак взе една пръчка и я подхвърли към пъп, който предцапа през водата с пръчката между зъбите, за да я върне на Джак. Повтори това още няколко пъти, докато Джак миеше тялото си, Оглеждайки с интерес всички места, където бяха наболи косми, штръкнали като трева в края на лятото. Кожата му беше груба и нашарена с белези. Усещаше как мускулите му са заякнали, докато прокарваше ръце по голата си кожа. Беше станал по-висок от предишната зима. панталонът му беше окасял, а тениската отесняла на раменете. Трябваше да разбере какво ще поиска дрискол в замяна на няколко нови дрехи, макар че лятото наближаваше и новото облекло. Можеше да почака. Щеше да отреже крачолите на окаселия панталон и да го превърне в шорти. За известно време можеше да мине и без тениска. Никога не бе имал желание да вижда дрискол, затова преживяваше с това, което имаше под ръка и сам си изработваше всичко, което можеше. На колко години съм сега? Изминалото време беше като в мъгла, вълниста линия, която не можеше точно да следва. Нямаше представа дали беше понеделник или неделя, февруари или март. Само зимите се отличаваха. Онези мрачни, безрадостни студени дни, когато дори слънцето се скриваше по-рано. Въпреки, че сега имаше покрив над главата и топлина, когато успееше да получи кибрид от Дриско, все още трябваше да излиза навън, за да търси храна. Двамата с пъп все още бяха сами, докато вятърът свиреше и виеше свирепо отвън, покривът се тресеше и сякаш наближаваше краят на света. 16. помисли си той, като преброи на ум. Мисля, че съм на 16. Беше преживял сам 10 зими. Джак се отправи към брега, като подсвирна на пъп, който още не се бе върнал с пръчката, която Джак бе хвърлил преди малко сред дърветата. Проклетият вълк сигурно бе видял катерица и се бе втурнал след нея. Е, добре, че все още имаше някои животни, които куцането не му пречеше да преследва. Джак се избърса с тениската, разтърси дългата си до раменете коса, както бе направил пъп, и около него се разлетяха водни пръски. Погаделичкаха го по врата, той изправи глава и се взря с присвити очи в гората. Имаше чувството, че някой го наблюдава. Понякога го усещаше, както днес. Косъмчетата на врата му настръхнаха и той вече бе сигурен, че някой го следи през дърветата. Отново подсвирна, без да се отърси от чувството, че го наблюдават. Джак се бе научил да се доверява на инстинктите си, да се съобразява с тях за своето оцеляване. Затова сега не подмина това чувство. Зачуди се дали врагът не е изпратил шпиони в гората, за да разберат кой живее там и защо. Или може би други, като русокосото момче, живееха наблизо и наблюдаваха Джак, за да разберат дали той е добър или лош. Джак обудънките дънките си, плъзна ръка върху джоба, за да напипа твърдата издотина на джобния нож, после грабна ножа, който беше на убитото момче, привърза го за колана си с стара ивица плат от дрехите, които вече му бяха умалели. Преметна влажната тениска през рамо и тръгна към гората, за да потърси пъп. Щом навлезе навътре, стана по-хладно, струйки светлина се процеждаха през пролуките между върховете на огромните дървета. Понякога той им говореше, когато пъп бе излязал на лов или когато Джак го бе оставил да спи край огъня. Понякога се чувстваше толкова самотен, толкова силно се нуждаеше от друг човек, че се преструваше, че дърветата са мъдреци, които имаха отговори на милионите му въпроси. Ако слушаше достатъчно внимателно, те щяха да му нашепнат това, което знаеха, така както си шепнеха едно на друго дълбоко под земята, като шепотите вътре в него, само че по-различни. Може би не биваше да се надява, че дърветата ще споделят своите шепоти с него. Може би, ако го направеха, той щеше да знае, че е започнал да губи разсъдъка си. А може би гората караше всеки, който живееше в нея, накрая да полудява, защото Дрискол също не му изглеждаше съвсем наред с главата. Пъп! Извика той и избута един клон на страни. Къде е той? Джак застина, когато чу това, което му заприлича на скимтене, после се извърна по посока на звука и се запромъква много по-бързо през хръсталаците и поникналите бледозелени листа. Тогава го видя да лежи на горската земя в разширяваща се локва кръв. Пъп! Изкрещя, Втурна се към своя приятел и падна на колене до него. От гърба му стърчеше дълга дървена стрела, а кръвта бликаше от раната. Сърцето на Джак заблъска в гърдите, изпълнено с страх и болка. Всичко е наред, момче! Промълви задавено, докато дърпаше стрелата, а Пъп издаде ужасяващ писклив вой и от раната шурна още кръв. Джак отчаяно изхлипа, не знаеше какво да прави. Обви длани около стрелата, опитвайки се да спре кръвта. Срещна полупритворените очи на Пъп. За няколко минути погледът на вълка задържа този на Джак. Езикът му се показа, за да оближе китката на Джак, докато кръвта му изтичаше между пръстите на Джак. Джак отново изхлипа, а тялото на Пъп застина и кръвта потече по-бавно, образувайки тънка стройка. Сълзите се търкаляха по страните на Джак, когато взе на ръце голямото тяло на огромното животно и го залюля в прегръдките си. Моят приятел, моят приятел! Моят приятел. Заплака, а риданията му се смесваха с вятъра, свиращ през клоните на дърветата, които стояха, наблюдаваха и си шепнеха едно на друго. Помислих, че е див, не знаех. Джак рязко извърна глава и видя Дрискол да стои наблизо с лък в ръка и привързани към кръста стрели. Погледът на Джак бавно се отмести от лицето на Дрискол към оръжието, което държеше, после се върна обратно. Мъжът беше убил пъп гняв, по-жарък от слънцето, прониза юношата, който бавно положи тялото на верния си приятел на земята и се изправи в цял ръст. Усещаше още топлата кръв на пъп върху голите си гърди. Сведе глава и изръмжа с нисък, гърлен звук. Очите на Дрискол се разшириха, докато се взираше в него и макар да изглеждаше изплашен, в погледа му блестеше и нещо друго. Същият сияещ поглед, с който го гледаше Бака, когато Джак направеше нещо хубаво. Онова странно вълнение, което излъчваше лицето му, докато показваше на Джак картината в спалнята си. «Ще те убия», – изръмжа Джак. И наистина го мислеше. Щеше да разкъса гърлото му. Дриско кимна, отстъпи и вдигна ръка. Джак пристъпи напред, скръпта и гневът замайваха главата му, сякаш гората бе започнала да се върти около него. Не, нямаше да разкъса гърлото му, щеше да грабне онзи лък и стрелата от Дрискол, преди той да успее да го вдигне и ще я забие в неговата шия. В сърцето му, зъбите на Джак зловещо скръцнаха. Разбирам как се чувстваш, но чуй, чуй ме, подхвана Дрискол с треперещ глас. Мога да ти дам оръжие като това, ако искаш. Той вдигна лъка и кимна към стрелите около кръста му. После отново вдигна ръка. Ако ме нараниш, те ще дойдат да ме търсят. Приятелят ми в града, ще разбере, че нещо не е наред. Ако не отида за продукти, ще дойдат тук и ще те намерят. Това ли искаш? Те убиват деца. Само, че Джак вече не беше дете. Но все още не беше и мъж. Той спря, старият ужас се разля по вените му, смесвайки се с безкрайна тъга заради смъртта на Пъп, лежащ на земята зад него. Внезапно се почувства толкова уморен, че му се прииска да падне на колене. Сърцето и душата го боляха. Мога да ти дам оръжие като това, отново повтори Дрискол. Свинското месо струва скъпо в града. Ако убиеш едно прасе, ще ти донеса твой лък и стрели. Когато Джак не каза нищо, Дрискол додаде. Ще прибавя и още една котия кибрит». Джак погледна назад към тялото на пъп, сърцето му ридаеше заради загубата. Какъв смисъл имаше да убива Дрискол сега, това нямаше да върне пъп. А лъкът и стрелите щяха да му помогнат да оцелее, особено след като пъп вече го нямаше. Сърцето му се изпълни с мъка. Сведе глава. Прасе. Едно от онези диви свине с остри като браснач бивни. Той избягваше онези прасета, сякаш бяха дяволски изчадия. Дори и пъп. Ще го направя, каза Джак и се извърна от Дрискол, за да вдигне тялото на пъп. Щеше да го погребе край реката, където някога бе погребал малките тълца на братята и сестрите на пъп, онези мили създания, които някога му бяха спасили живота. Щеше да се сбогува със своя пъп, а сетне щеше да се пита, как ще преживее през всеки следващ ден, който щеше да бъде още по-самотен от досегашните. Пъп не само беше спасил живота му, той му бе дал подтик да живее. След като Дрискол си тръгна, Джак се отпусна на колене до пъп, зарови пръсти в козината на приятеля си, вдигна глава и тъгата му изригна като вълчи вой към празното небе.